Има Ама знаеш ли защо те Защото ние имахме оговорка с Рълев. Тъмън се бяхме с джавкали, не знам дали щяхме да се оправим, нямаше ли, но си бяхме обещали, че... Значи майка ми се беше изплашила по едно време, вика, аз не съм те виждала толкова много алкохол да пиеш. Мисля, че много мъже са като Алек и това е голям проблем. Рълев, Кристиан Киров или Мартин? Много добре знаеш а... ситуацията с Кристиан и мнението ми. Аз много ядях човек. Не е нормално да седа и да опляскам един килограм еминеми. Много ти бе. Не аз бях много дебела и на един дъх бях взела 34 часа. Каране. Тук всичко става много трудно. Просто става с хиляди мъки, хиляди главоболия. Трябва непрекъснато да имаш някакви връзки, някакъв гръб, да, да ринеш като... Не съм си позволявала нито аз, нито Даниел да правим секс пред камерата или каквото и да било. Има ли воля Денислава? какво мисли за високите и за ниските мъже и какво и се е случило в Отговор на тези и много други въпроси само сега в Ивка Бебе подкаст. Е, сезон 4 е към своя край. Благодаря на всички хора, които вече са чукнали към банката и са се абонирали за голямото семейство на Ивка Бебе подкаст. Днес на гости ни е една дама, която определено знае как да бие сервис. Една дама, която мога спокойно да нарека жената реалити. Една дама, която беше черна, но сега е руса. Една дама, която по професия е менеджер на имотите. Вярно М -м. ли това не е това, Дениславо Вече не да, да рисува днесния е на гости имаше достатъчно воля да седнеш на бебе ме интересува. Щом съм тук, значи имам достатъчно воля. Добре, дошла. благодаря стъл. ти първо, че прие моята покана. Ние с Денислава се говорим <сък> горе-долу една година. Тя беше при мене в, след игрите, като да. беше в Игри на волята. Много ми беше приятно. Ние там се запознахме и така си кликнахме от, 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 първия от момент. първи поглед. Това да. нашето беше влюбване, според мен, от първи поглед. поглед. Да, сега си пусна ти по една напитка, по се от Веранов в нашите приятели. Между другото, са пуснали много яка подова напитка, която е Пет алкохол. Тоест О, ще трябва да останеш да спиш тук. А? Ясно. Значи, не да. мога да шофирам. На здраве да ти кажа Хайде, освен да на а, Нали, знаеш, че две жени най-добре се разбират на почаша на вино. Вин. На Днес съм а, ти приготвила много интересни въпроси, защото знам, че ти а, рядко даваш интервюта. Все пак ти беше и водеща на един за друг. Да, и от а, този момент гледам малко така, да. Гледаш малко, пас си биеш. Що да, така? Бия си пас. Ами защото да не стане прегоря манджата накрая. Просто не мога да бъда навсякъде непрекъснато, защото на хората започва да им писва. Качество трябва количество. Да. А, плюс това аз много мразя да ходя просто за да кажа, че съм била някъде. Mm -hmm. Ако нямаш какво смислено нещо да кажеш или да знаеш защо си там, не виждам смисъл просто за да кажа, ей аз съм била тук. Ами има, виж какво, по принцип в началото на кариерата повечето хора ходят навсякъде. Ти показа устойчивост в толкова много реалити формати. Представихте като жената реалити и кажи ми какво е да участваш в реалити формат. Защо реалити форматите са толкова възполучливи? Какво им дават реалити форматите на хората? Много, много дават реалити форматите на хората. Аз преди да изобщо да се запиша да участвам в каквото и да било, първо беше един за друг. И след това ги подкарах. По домова книга? <сък> По домова книга. Аз си мислех, че си влизаш, всичко си е хуахо, някаква шега, какво ще науча, нищо. Мисля си, че просто беше някакво забавление. М -м. Обаче много то от формат до формат има огромна разлика. Абсолютно така. И особено в последния формат, в който бях в Игри на волята, е от там колко полуки колко си извадих, просто аз съм благодарна, че ми се отдаде шанс да отида там, защото това нещо хората биха ми се смяли, но смея да твърда, че за една година така хубаво ме очука. Тоест, освен 10 кг надолу, както всички видяхме, да. ти очукува и психиката и то, между другото, много. много си лечи. Аз, когато общувах с теб в след игрите, ти още малко си беше афектирана от а, игри на вората. Мен доста дълго време ме държа. Аз... А... Не съм говорила по тази тема почти никъде, но мен ме удари много стабилно това нещо. Искам точно това да си говорим, но преди да стигнем до игра на волята, искам да те питам според теб, кое е липсва на БГ сцената кое е реалити, така като X Factor, Big Brother, знаем, че вече се завръща, но uh, Dancing Star също се завърна, Стани Богат се завърна, забелязваме едно така връщане назад, в, назад миналото. в, миналото. Има един филм за връщане в бъдещето. Да. Сега в момента го преживяваме. Но има ли реалити формат, който на теб лично ти липсва в България? Аз мятам, че трябва да се направи реалити формат и то телевизионен, който да е нещо като Too Hot to Handle или... Има такова. А, вече имаме вече такова. Има вече такова. имаме Диви такова. е точно такъв тип формат. Да, но може би само това липсваше. Ние сме много разноцветни, всичко имаме, общо взето. Знаеш ли защо аз съм чела едно проучване, много интересно, всъщност американско проучване, защо хората обичат да гледат реалити формати. Те проследяват историята, която всъщност е напълно възможно да им се случи и на тях в външния свят. И това да. много ги много ги закача. Защо да. теленовелите също много вървят, защото ти виждаш нещо, което реално може да случи да, на теб ти се и ти случи. се препознаваш в това, което се случва на малкия екран. М какво ти взема обаче това събличане пред аудиторията? Защото да влезеш в един реалити формат означава да кажеш, окей, аз вече съм нудист, събличам си душата mm. и си я показвам. за това не си бях дала сметка изобщо. Е, тук бях толкова неподготвена за това нещо, защото аз си влизам и си казвам, нали, пак на шега. Макар, че вече това ми беше... Нали, втори формат, в който влизам, би трябвало да ти вече знам. Ти си обиграна карта. Би да. трябвало да знаеш какво става. Да, и пак пак ме хвана неподготвена и то тук на, на много висока лектва, защото а, ти. Хубаво е това цялото внимание в началото. Всичко е много хубаво, да имаш внимание, то те жегва, на тебе ти харесва, да те говорят и така нататък. Обаче в един момент започва да става задушаващо, честно казано. Кога почва да става тежест, а не е радост? когато вече слезнеш от този облак и стъпиш на земята и разбереш, че това е един формат и ти трябва да излезнеш от, от тази капсула и да се върнеш в реалността. Защото... Говорили сме си с теб, че много хора остават в играта. До, до, ден днешен. На какво се дължи това според теб? На какво се дължи това капсулиране на този образ, защото те имат образ някакъв на тази личност и да останем завинаги в игри на волята? Аз по мое мнение, лично съда това, че хората изпитват някаква жажда за слава, жажда за внимание и за това, че ти това е най-великото нещо и най-високата летва, която ти се случва в живота. И ти си като конска ти по-надалеч не виждаш, което е много странно. Mm -hmm. Не можеш това да си го поставиш като цел за живота. Аз пък забелязах, че след игра на волята ти си поставя още по-високи цели. Да. Което е много важно И ти доста бързо, може би 3-4 месеца След Игри на волята Успя да хванеш вълната и да, и да се качиш на нея и да яхнеш сериозно Ами аз можех да я хвана малко по-рано Тази вълна, обаче Бях много афектирана Не, не бях окей okay. Аз съм почти на 100% Айде да кажем 99% Сигурна, че хората избягват да говорят за това Как им влияят форматите след това Кажи ми сега как ти повлия на теб Игри на волята конкретно Игри на волята ми повлия в случая много... Как да кажа? Аз съм останала само с хубави емоции от това предаване и го обожавам. И ако сега ми се обадат продуцентите и ми кажат събличай се и се те на, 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 чистилището, аз ще отида. А, но въпросът е, че всичко, което се случва след формата е проблем. Как рефлектира реалити формата на психиката? Ами на мен не ми рефлектира добре, тъй като аз съм много чувствителна. Аз ако някой... Не мисля, че хората не се забелязват. Много съм чувствителна, емоциите ми се изписват на челото, било то хубави или лоши или тъжни. А... и мен може би не знам, не мога да кажа, че е само... Не беше само хейта, беше и това как бях капсулована с тези хикс хора за толкова дълъг период от време. И аз живеех вътре. И някак си аз бях свикнала с това и просто всичко навън ме плашеше. И, и хейта ми повя много лошо, което още повече ме затвори. А, нали, излезнах тогава и от връзка с а, този младеж, тогавашния. Uh -huh. да, и, и това ми повява още по-зле. И аз се затворих а, в една капсула и просто бях изключително депресирана. Буда се и се чуда. Аз никога не съм си задавала въпроса защо живея. Боже Господи! Аз, аз си обожавам живота. А... Обичам изобщо като цяло живота. Аз му се радвам. И живея всеки миг, всяка секунда, защото а, не знаеш кога какво може да ти се случи. И просто гледам да се наслаждавам, а, опитвам се да не се връщам в миналото назад за някакви неща да се ядосвам, нито се опитвам да гледам напред, ако ще, ама сега, живей сега на секундата и просто гръби с пълни шепи. Какво трябваше да се случи след игри на вората, за да можеш да, да си възстановиш психиката? Няма нужда да чакаш 10 години за да си намериш перфектния подарък. Без значение дали е за теб, за половинката, за мама, за тати или за някой далечен братовчет. На сайта на Макарон БГ можеш да откриеш всякакви активности. Има и спокойни неща. Няма само адреналинови. Спокойно. Има спа процедури, вечери, естествено скок с парашют, АТВ-та и много други неща. Влез на сайта на Макарон БГ и със сигурност ще си харесаш нещо. Само сега можеш да се възползваш и от промока кода BABY10 за 10% отстъпка. 10% са си 10%, пък и на края на лятото са си нужни. Идва есента. Макарон БГ, BABY10. Приятно гледане. Аз съм била един месец в къща на инфуенсарите. Въобще не може да сравня с това, което ти си преживявал, но аз също изпитвах затруднения. Помня първия ми подкаст, който почнах всъщност веднага след къщата на инфуенсарите, беше с Жени Коканджиева. На мен ми беше странно, че виждам момката. Нали? На мен ми беше странно, че нали, нещо, за което аз горя, аз искам тук да седна на този стол. Човек направо ми беше, се едно ме буска като тир. Точно така. Стресиращо. Че, стресиращо е. И точно това връщане в реалитито, в, в истинността, в истинския свят, ти отнема някакво, някакво техническо време. М аз лично хорих и на терапевт. Не знам за теб, аз лично хорохи и на терапевт. Много се бях зачудила. По едно време аз, даже след игрите, станах още по-слаба, отколкото бях вътре. Аз мисля, че бях станала около 42 кг. Смис... стига, бе, жена. Грозно, слаба, болно. И с този цвят на косата ептен вече. Направо... Направо, се заземих тотално. Ти вярно, че беше черна тогава. Изпита Ужас. криза някаква. Ето това, Емоционална пример. криза. Емоционално беше. Аз това с пълното си съзнание никога няма да седна на стола Емоционално и да си. Да Емоционалното вземане на решение. Всъщност ти тогава как го преодоля? Кой ти М -м. помогна? Ми, майка ми. Майка ми беше до мене. Поздрави на Виолета. Между другото сега е момента да я е поканя. Чакаме да се върне в Штатите. Да. Аз съм ми казала, ще трябва да седнеш на бейвестъл. Ще се наложи. Няма как. Няма как да. Тази жена е единствената жена, която е винаги била до мен плътно, когато съм имала и, и съм била и горе и долу и, и, винаги ще бъде. И аз много го оценявам, защото това е човека на... Единственият човек мога да кажа спокойно, че мога да, да се така да се открехна към нея, без да трябва да си задавам някакви странични mm -hmm. въпроси. Без каквото и да било и знам, че винаги ще е до мен и аз съм изключително благодарна от този факт, че съм по-скоро като най-добра приятелка с майка си, отколкото да я гледам на нея като родител. Абе, има някои неща, които не можеш да споделиш на майка си. някои Няко като, губости... ти... да, да, да. като правиш работи... глупости. Да, да, правиш глупости, по-добре, обади се на Ивка, тя ще изслуша. Тя ще добра. Ти би ме подкрепил. То, това е проблема. Искам да разкажа на хората една случка. Отиваме с Дени на дискотека и казвам, Дени, аз като пия една водка и почвам да се държа като кретен. И казвам, моля те, пази И тя ми вика, да, вика, нямаш проблем. Аз вика, ще пазя, не се притеснявай. И в къвше oh. си повина сутринта. Да, защото аз, аз така, яс, яс, така да те опазя да, в кавички. Опазиме. Да, опазиме. да, опази ме. Е, така си пази аз, приятелите. Намирам. Бях като Хаджи Димитра Стринта. Добре, има ли рарите, в което ти никога не би влязла? Да, естествено, не бих влязла в ергена. Що? Какво му е ергена? Аз вътре ще ги избия. Е. Не, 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 не мога да виря аз около толкова жени. Аз. знаеш ли, имам огромен проблем. Аз винаги съм била заобиколена от мъже. И. Че не... то проблем ли? Еми, за, за, за мъжете за... пък, а, за мъжете примерно, ако имам партньор е голям проблем. Обаче те не могат да разберат, че аз с жените почти не мога да мелям. Ето mm -hmm. и към днешна дата хората, с... с които най дружа от игрите от моя сезон са мъже. Една единствена жена и това е Никол. Аз с никой друг не съм си толкова близка. С никой не съм се карала, но говорим за близки хора тук. И някак си в живота си съм по този начин. Аз говоря по-скоро повече на един език с мъжете отколкото с жените. И просто не мога да си представя да съм затворена с 20 кокошки. Абе, ако Ергена е впечатляваща... А Ивке, Ивки, моля те, как не мога с, с от аргените би имала нещо? С кой от тримата аргени? Ей, първият е, първия е най-хубав. Виктор. Виктор е най-хубав. Да. Що какво му на Алек? Се... <същ> Сериозно ли ме питаш какво му? Не, ме питам какво му на Алек. Този мъж не би го имал дори за приятел. Аз съжалявам, че ще го кажа, да но не се обиди, но това за мен не е мъжко. Неговото, което цяла България видя. В смисъл... Той признава мама. Аз такива мъже не уважавам. И това е много голям проблем в България. Мислиш ли, че по принцип доста мъже са като Алек? М -м, мисля, че да. Мисля, че много мъже са като Алек и това е голям проблем. Защото мама като каже А, и той до якозирова. Мама каза, ние решихме. Добре, разбрах, mm -hmm. че се събличаш в реалити формати и се показваш така, каквато си. Сега ще трябва да се събличаш и пред мен. Почвай. Почвам да го разбира се. Кажи ми, какво беше дените, като на те? Ти се занимава с волейбол, с лека атлетика. С кое, по... а, кое беше първо? Лек... Леката атлетика или волейбол? Първо беше волейбол и после много за малко смених с лека атлетика. И то по-скоро <съпочва> по мога да кажа, че само съм го тренирала и то за кратко, а, но продължих 14 години с волейбол и вече най-високата ми летва стигнах до жените в щатите. <съпочва> и после нямаше как, защото аз няма какво да се лъжам, аз не се виждах като талант във волейбол. Што? Ти на каква е... позиция играеш във волейбол? Разпределител. Те хората, като му, им кажат, че съм била волейболистка, и ми се смеят. Що? Еми, защото съм за волейболистка, съм си тапа. Колко си висока ти? Метър и Полична си? карта е една. Е, <си> тя е един сантиметр. сантиметр. ти, като типичен мъж. А ти представяш ли си какво ще се случи, ако на, на, личните карти на мъжете трябваше да се напишат едни други сантиметри? Мале, какво ще, ще да падне? Аз го предлагам, между другото, на българската държава от тук нататък да Открепям. се... Подкрепям. <з sporting noises> Нека да направя... Искаш да направя един референдум. Айде, аз съм за. <з facial> Искам на мъжките лични карти от тук нататък да се пишат едни сантиметри, естествено сантиметрите на стелката, нали за тягова. На обувката, да. На обувката. А, сега за волейбола. Волейбол е един спорт, който те учи да си отборен играч и такава ли си? Ами, ако не бях играла в волейбол, Нямаше да съм такъв отборен играч, какъвто. Да, не си вълк единак. Не, не, не съм и то може би проблема от това, че, че точно с този спорт съм се занимавала. Аз така съм израснала, така съм възпитана, нали, да, да съм просто отборен играч. Да съм, да знам, за колектива се прави всичко. Но родена си в България, отиваш обаче и живееш 10 години в Штатите. Да. Тя 10 години, how are you? How are you? How are you? How am I? Еми, Честно да ти кажа, първия път, ай да била съм бебе. Там, не знам, халха перси нямам от спомени, нали? Само по снимки каквото виждам. А, но после вече втория път, като ме закара майка ми. Ти или... на колко години отиваш за втори път, всъщност? На 17. На 17? На 17, да. Мисля, че бях. Да, на 17 години, някъде към края 18. И като мале, ужас, това няма да го забравя. Господи, като ме завлече майка там. А тя преди това тук ме е записала на частни уроци. Плаща сума ти пари. Аз хода, ама не ми се учи, те само звънат и се оплакват. Ти ще го заказваш, видиш като заминеш, това ще трябва и... Естествено, малко винаги е права, така mm -hmm. и стана. Mm -hmm. Отидох и ако щеш ми вярвай, аз такова чудо, такава бариера не ми се налагало да прескачам. Езиковата бариера. Да Отивам на училище, не разбирам никой и нищо. А ти такова социално животно, каквото си, кваси си общителна, представям си Данислава, седи такава. Като по филмите Жена отивам, до... То е като лавка там. Отивам с табличката, взимам си храна, сядам в двора на училището. Самичка. Сама като куче, всички ги около мене, а се така не знам къде се намирам, не знам езика, нямам приятели, а, а ми се говори. Хм. Обаче как? Казвам ти от там един рев, рев, рев. Защо не почна да им говориш на български? Те се в някакъв момент? Ще ха е, те разберат. После като се те. отраках, почнах да ги уча да псуват. <laughs> <laughs> Първото нещо. Не, ли знаеш коя е любимата дума на американците на български? Коя? Майка ти. <laughs> Добре. Добре. Да, е, да. Това беше първото нещо, на което ги научих. Е, естествено, съм, да. Ти в кой щат беше там? Къде в е? Флорида. В... Е. Средното образование в Флорида и после а, имах една голяма любов. Аз. То, там е хайско, всъщност, нали? Така. Да. Те там до колко годиш учат? Еми до, до 18, само че при мен беше много сложно, защото аз тук 10 клас. Тръгвам от тук, се завършен 10 клас, аз обаче отивам там. Тея ако тук всичките, които по нашата система там не се признават. И? Пе, искаха да ме връщат в 9 клас. То ми е време да завършвам. А, как така ще ме връщаш в 9-ти клас? Викам абсурд. И как изкара всъщност да, да можеш да завършиш там? Не ми говори две за една. Две за една. Две за една. Без език. И първата година... Е, ти какво? Ти трябва да си някакъв вундеркин, бежен, Не съм, как? преписвах, ама лъгах, мазах, то си хода там. Преписвах. И Преп... добре, как си преписвал от хора, с които не можеш да се разбереш? Кой ми викаш? Ела тук. Ела. А, ами, с мимики, с, с такова жестове... До, моля по... ти се, покажи ми мимика, как си казвала на някой, преписвам. Искам сядаш, да начинай, и, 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 и така... Така, разбираш, <laughs> Като пълен идиот! Ама ти, истински ми. Истински да. Да, не, е, да. да не ме хвана тем, че не разбирам. Да. И само двойки натрупах, почнах да рева, и майка ми нашите толкова им беше писнало, че и моята леля там, че чу ми американец, и баба ми тогава и тя там. И на баба вече беше писнало. И се обърна и казва, майка: взимай билет на това дете и да се заминава в България обратно! Обаче, седнах и си налегнах парцалите, много бързо влезнах в час. Но главно влязох с гледане на филми и слушане на музика. Аз така научих език. Чики, Рики, Ала, Бала, Ники, Минаш. А, Ники, ка... Джистин А, така, айде, и да слава, така по цял ден в училище на слушалките. По едно време вече като се отраках и... А сега как ти е английски? Сега ми е перфектен. Нека да проведем остатъка от интервюто на английски, искаш ли. Let's do it. Добре, за Америка, каква е разликата между Америка и България? Ето, заговорихме за образование, къде образованието според теб е по-добро, ти си била на двете места. Може да направиш абсолютен сравнителен анализ. Веднага ще ти кажа аз преди да замина, нали вече втория път, когато в най-лощите си години, ти не иджарските. Там, където те е бускал там, Ромона. където яко, ни ти се учи, ни, нищо, нищо. Да, да. Тебе ти се пие и се хойка. А, така. Аз no. тук в спортното на Славия, тогава, слава на Бога, нали, не, още не почнах да не, не бях ходила по дискотеки и такива неща. Мене беше залата и нищо друго не виждах тогава. Mm -hmm. Единственият ми грях, че майка ме хвана да пуша. На колко? Би, на 17 бях, обаче ти майко ми. Мила... Много ми е интересно как е реагирала тя тогава. Съвсем нормално. Тя така, глупавата Денислава. Ще влизам аз в банята. И в банята има един огромен прозорец. И аз влизам, пускам душа там, правя се, че се къпа, павкам набързо, обаче, понеже сме в къща и ако хвърла фаса, така. ще е в двора. Uh -huh. И Денислава се изкладира в мивката. Не. В канала. Така. А, ти си решила, че канала е супер пепелник. Да. да. И моля ти се, един ден, дядо тогава също беше дошъл до вкъщи и нещо пуска мивката. Боже, Господи. Те От изплуват. канала започва да извират цигари. И... Ма ти според мен се ги посадила да видиш дали няма стане котия. Майко, тя ми вика, хубаво пушиш, вика, ма не си хвърли фасовете в това ясно. А, викам, не е вярно. Тогава една приятелка Нора имах. Викам, Нора беше. Е, А ти си измила ръцете с Нора. Да, и майка ми е така, като ме подхвана с най-спокойния си тон, нещо да имаш да ми казваш. Лели направо ми се обърнаха червата. И ли? И защото тя има много респ... респектираш поглед. Тази а, жена, не, като те погледне аз, значи mm. до ден днешен, Особено като работиме заедно, аз като я видя тази жена, че не е в настроение, не задавам въпроси. Намирам си работа и се шит към от офиса веднага. Не задавам, защото тя направо се всява някакъв дракон. Дракон. Леля ми е кръстила дракона, и ние е ха-ха-ха дракона. Та много ме има страхотно респектиращ поглед. Аз като я погледна и направо дрис-дри гащите. И тогава не знам, не зна... аз не знаех какво да й кажа. Та това е единствения ми грях тогава, тъ, като ме хвана да пуша. Въпросът беше, че Час много се отклоних от темата. Няма проблем. Няма два часа още. Като... Запис. <същ> да. <същ> като заминах и аз имах навика да не ходя на училище. Що? Ами аз съм спортното. Да, ми на мене. Ти си на тренировки. Да, да, да дреме ми да. на мене. Тук, нали знаеш как само е, само малко физическо. О, физическо. Да, хой ме хапнеме. Математика. Е, тя класната е там. Няма ядове. Да. А, така. Докато там а жена просто... На всеки там изход... се преброси, май, а? На всеки изход от училището имахме патрулки. Как патрулки? Патрулки. Ти ако... не наминаваш границата? Ами, ако, из... ако излезнеш от училището край, директно викат ваше и наказание. Отиваш, примерно, ако си в час и казваш, ли, госпожо, може ли да отида до туалетната, ти се дава една и такава табелка. И навън, на всеки два метра имаш охрана. И те гледат по тази табелка, от коя стая Ма си чакай в кой се, час. Си слагаш тази табелка? Е така на врата. А ти като, като едно време как не слагаха телефоните така на Ужас. Връщи. Ужас. Примерно там имаш оценка за присъствие също. Няма такива 6-5. Изобщо всяка оценка ти е важна, присъствието ти е много важно. Ти до колко годишна беше в Америка? 20? Еми, 20 колко? 20... 20... 20... 21? До 21? Да. И се връщаш после в България? После съм тук, там, тук, там. Не мога да си намеря място. Тя майка затова това си ядосваше по едно време. Вика, намери си вече място и реши къде е тук или там. Искаш ти. Вика, само кръжиш. Вика, България, щатите, България, щатите. Не можеш да си намериш място. И аз просто, защото бях загубена. Не знаех какво исках тогава. <сък> Сега знаеш какво искаш. Ами честно да ти кажа, аз винаги съм си имала по- така, по -ми на сърце България. Hmm. Винаги ми е била. Но добре, какво те дърпа тогава пак там? Майка ти. Еми майка ми, това, че просто аз съм, смея да твърда, че имам доста голяма част от менталитета ми е от там. Mm -hmm. Аз просто има нещата, които още още ме дразнат. И не знам как не свикнах за, вече втора година ще съм тук. И не свикнах просто. Има неща, които ме дразнят. Аз съм свикнала сутрин като видя съседи да ти се усмихнат, да ти кажат е, много готини обувки имаш, айде хубав ден, нали? Тук излизам и всеки се муси. И това много ме смущава. Абе имаме готини хора. Аз Дек, лично имаме. срещам готини хора. Има наистина хора. Но нали, ако хора. трябва да правя база на сравнение, много е голяма. Примерно там сега, буквално, можеш дори на 40 години да отидеш, да почнеш от нулата. Жено, вярвай ми, сигурно до 5 години ще ти се изкачил на върха. А тук не ти дават толкова. Тук всичко става много трудно. Просто става с хиляди мъки, хиляди главоболия. Трябва непрекъснато да имаш някакви връзки, някакъв гръб, да дариш е, като. В Америка, няма, не трябват да връзки. Трябват, но вече там за тези връзки, за които говорим, са много сериозни хора. Но mm -hmm. ако си такъв обикновен човек, сега имам приятели, които примерно, еми, 5-6 години работят на едно място, нито са ги повишили, нито нищо, те не мърдат. А с... има някои хора, които просто не искат да мурят. Да... И това. А, сега, не мога само нали, да защитавам щатите. Нали знаеш, Лафа, кога ще ги стигнем американците? Така е. За значи... някои неща. Виж, аз имам също мнение за това, защото пък те там са станали прекалено политически коректни. Много. И свободата на словото става много под въпрос. А, знаеш ли, кое ми харесва за там? Две неща са. Харесва ми хората колко са усмихнати и ми харесва, че е подредена държавата. Това е. До там. Друг... От там нататък. От, от... от там нататък и е, аз не мога, не се виждам там да живея, защото... А мъжете? Къде се похове? аз съм свикнала на ганьовци. Знаеш, не е ли ганя, не го искам. Ще си говоря с Джон, като мога си говоря с Гош. Сега в крайна сметка. Примерно. Не, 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 има много красиви мъже. Опаче много странно в щатите най-красивите мъже са с най-дебелите жени. И може това да ги привлича? Най-вероятно не знам какво е. Добре е ти къде си имала е. по-готени гаджета? В България или в Штатите? Е, тука. Тука? Тука. В Штатите колко гаджета си имала? Ти си прекарала е, но... един? Е, ти как тъжо го казваш. Ами, защото аз като заминах втория път, да. си бях хванала едно гадже от тук, волейболист. А. И бях с него почти 6 години. М -м -м. И това ми е най-голямата любов. Да. И... А волейболистът, той как претърпя това, този катар за твоето ходене до щатите? Ами то какво остана, Ние заминахме, той в Айова, аз в Флорида и аз имах да избутам, нали ти казвам, две за една. Да, да. И вече идва време да завършвам и само ми извън един ден по телефона и каза искаш ли да дойдеш да учиш при мен и да живеем заедно? И аз все едно видях, не знам какво господ. И... Да. А -а -а -а! Викам, айде... И естествено, тръгнах веднагата, честно Но да много ти... Много импулсивно, бе. Много. Аз веднага отраз. Обаче да ти кажа честно, ам... на това, на това момче до ден днешен съм му благодарна. Ма това не ти е голямата любов? Много, да, това ми е най-голямата любов. Сега ако ти се обади и ти каже, айде да се съберем, ще се съберете ми бих се събрала с него, да. Еми, обади се, бе. как се казва? Не може би, човека е женен с дете. А, ми, разведи се, бе. Сегу няма се, да го, няма няма да го развеждаме, да, но това да. момче а, в интерес на истината ме сложи много в релси, защото помагаше ми в университета, гледаше ме като писано яйце. Просто Чакай беше... сега, Флорида, а е... Айова, къде се намира, често географски, аз не Боже, се господи, това е някъде... Минеаполис, говори ли ти нещо? Аз по география съм много зле, да знаеш. Mm -hmm. Не, няма да изпитвам. Много Колко съм километра се горе-долу? Ами, знаеш ли, четири пъти съм го карала това нещо. Карала. Мишче, да, мисля, че е да. над хиляда и кусур мили. Ти нормална ли си? А, нормална на един си? дъх бях взела 34 часа. Каране. 34 на часа. си била? На кафета? На кафета и много монстъри, обаче бях предобрила един път. Като ми се разлупа сърцето. Не, не спрях колата на магистрат. Жената мили на един път. Ти си тираджика, човек. Ти не си воля болиска. Ами, ти, ще си туб, да... ти знаеш ли какво ми се случи? Кажи. Това е първата ми кола. Тя беше а... Буик 1999 година. Представи така. си кораба Радецки. Падаш в дупка и чакат на тея черните. Е така. Денислава тръгва от университета към Флорида. Няма проблеми. Супер! Да. Над 40 градуса е. Нямам. Кли, ма, Ти, Ти си била като... Да, нали? Ти кусор часа. Знаеш ли как съм карал на отворени да, прозорци? Потна. Не само това. Очите ми имах чувството, че са ми изтекли ето, къде долу. коленете, ето, така гледах. Ох, и... то не е смешно. Тика се оживява по но... този път. Ужас. Ами аз, защото обичам да ми е забавно и да си вкарвам напрежонка и да ми е стрес непрекъснато и си викам, що пък да не се пробвам наведнъж. А защо не спря? А някъде спали въобще? Не, не спах изобщо. Ма ти добре ли си? Не спах изо... Бях ужасно изморена и после мисля, че спах над 24 часа. Просто легнах и умрях, не си изкарах и багажа от колата. Аз бях мъртвец, като стигнах, не можех да слезна от колата. Живите мощи. Аз това нещо си го причинявам 4 пъти. Чакай сега, и 4 ли пъти на един път? Да, и 4 пъти. Като последния път, даже майка ми беше в колата и идва да ме прибира от университета, аз трябва да се изнасим да товара и половината неща в колата и ще си ходим. Mm -hmm. Да, да, и ние се разбрахме двете, едната да спи да се редуваме да караме. Mm -hmm. Хихо, хахо, 30, кусор часа и накрая направо вече бяхме е така. Глупава история. Ние си казахме, ще спреме тук да спиме да разгледаме за такова. Не, ние двете бързаме да се прибереме. И за къде бързаме, не мога да ти обясня. Вие си искате Форида. Да. Добре, кога се разреши това, момче? И защо ами... се разрешите? То беше много. Сега ще кажа, е, е сега ще ме разбереш, защо така се изказвам за Алек, Ергена. Mm -hmm. Защото аз много години, нали, казвам, бях с него, а, много го обичам и трябва да съм му благодарна за, за много неща, които е направил за мене. И лошо беше, че той завършваше, той се дипломираше няколко месеца преди мен. Така. Той 9-5 набор, аз 9-8, обаче аз две за една, две за една, само и само да го догона. <съпълзвър> да не ме чака. И Та, в... пък. Да не ме чака. Да не ме чака човека. Представиш колко съм глупава. Не, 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 то не е лошо. Това значи, че си го обичава. Ами да. А, той също много искаше да. Той си е така, а, родолюбец. И искаше да си се върне тук, обаче пък решихме, че там ще опитаме да живеем. И няма да забравя тогава. Uh, беше дипломирането му. Дойдоха майка му и баща му. И uh, те пътуваха някъде, защото аз работех и учех. Нямаше как. Mm -hmm. И те пътуват примерно някъде из градовете. И се... Но за малко не е било нещо вау. То човек като се прибра, аз направо не можах да го позная. Седно говорих с друг човек. Той беше тотално промит мозък. Майка му и баща му си тръгнаха. На мен ми оставаха три месеца да се дипломирам. Момчето ми каза, айде, чао. Тръгвам си. зарязам и апартамента. <към> пълен с негови неща. Чакай сега, защо ти казва? Той, той ще се прибира в България. Той си се прибира в България, за да играе в волейбол за 500 лева в Люлин. Ей, благодаря ти, че гледаш този подкаст. Обаче, виж какво става. Виж колко хора ме гледат, без да са натиснали камбанката. Ето, ето, това е чист и прост анализ. Ако искаш този подкаст да продължи да съществува, натискай към банката. Стани част от Ивка Бебе Фемили. И аз направо бях в шок. Просто бях в шок. И той ще те чакам, ще те такова, ала, ба, аз тогава много, много ми стана мъчно и много обидно, защото на мен ми оставаха три месеца. И той не пожела да направи компромис, да ме изчака да завърша. Според мен е майка му Бог да я прости. Жената си отиде наскоро, както е. А, тя му беше промила мозъка. Тя беше от този тип майки, които просто сдушават тя. Е... Добре, защо? А, защото аз съм е... виждал също при мои познати момчета, че майките стават много докачливи на тема, когато трябва да отдадат сина си на някоя жена. Да. И не мога да разбера дали ревност или страх да не останат сами. Или и двете. Аз нямам обяснение, защото аз го виждам, нали, не само защото съм го изпитала на гърба си, но и по много други мои приятели ви същото го виждам. Да, и аз го виждам. Просто майките са като някакви орлици. Ти го виждаш здрав, прав мъж на 35 години и майка му така динат него. Ма то това, то това, е ужасно. И, и не ги оставя да дишат. И аз не, не мога да разбера ревност ли е какво е. Може би м Чувала съм от други хора, че просто майките с синове стават много обсебващи. Те не са по същия начин с дъщерите си. Което е много е тъжно, защото не искам да обвинявам никой, нали? Най-малкото майка му тогава на, на, Георги, където бях много дълго време с него mm. и ми е голямата любов, но тя много допринесе. И се постара да, да ми се съсипе връзката, защото тя след като тръгна, аз едно не говорих с същия човек и той се прибра при мама. И аз направо бях втрещена. Колко време ти отнера се, се вземаш след това? О, много. Може би година и нещо. И това беше, между другото, момента, аз допреди това не пиях алкохол. Разделих се с този човек. Леле, като ми се отприщи. Смок. Като ми се отприщи, значи майка ми се беше изплашила по едно време вика, аз не съм те виждала толкова много алкохол да пиеш. Ама няма. А значи аз се прибирам, защото тогава а, работех и нощни смени. Обаче взимах много смени и работех. И аз само работя, тренирам и вкъщи. Mm -hmm. Но в момента, в който се прибира вкъщи, чашката беше веднага с мене, което беше ужасно. И това явно по този начин ми трябваше да си го изживея, защото аз тогава бях и малка. Първата ми любов, изобщо не знам къде се намира. първата любов винаги остава едни трайни белези върху нашото сърчество и душа и много. всъщност аз знаеш какво съм чела и за съжаление, мисля, че съм съгласна с това, което съм прочела, че първата любов винаги е копито, а пък другите са пейста. Тоест, че винаги търсим в следващите любови това, което сме имали в първата. Има нещо такова. Вярно е, защото аз не мога изобщо да намеря такова нещо. Айде, айде, Надей, сега не гледай мога. какви стати виждаш. Не, за да, аз, знаеш ли, мен тогава най-ме заболя, защото аз го хванах да ми изневерява. Защо То, заради това толкова тежко с го жена живя? Съжена мъж? Съжена. А, добре. Ей, да. всичко е Какво фана? Ами, при положение, че съм била почти 6 години с този човек, в момента в който ти дигне телефона, ти вече дори по самия тон можеш да го познаеш какво се случва. Е, ако е запахтян, със сигурност. Ми, не беше, но някак си говореше ми странно, по-удръпнато. Бързаше да говори с мен и да затвори часове, в които, защото сега съм в щатите, той е тук и ние е гордо по един същ част. А е. ден. вие си запазвате отношенията След като той се прибира в България, обаче го фащаш, че той е тук в България. но ще... ма, то се случи това цялото нещо за няма и месец. Е така, вили на могили. Ние не се разделяме реално, главно да, да, заради да. това, че той си е тръгнал, нали? Аз забравих да го, да го допълня това. Хубаво, ще търпиме, ще ме чака, нали? Той така каза тогава. Обаче на мен почна да ми става странен. А викам, Боже, нещо... Ей, това женската, Интуицията, женската интуиция да. не ме е лъгала никога и до ден и не днешен. Така, че и мъжете усещат. Тогава за първ път си позволих да му разбия профилите навсякъде, да си взема каквото ми трябва. И после просто Ти си да... му да... направила кибератака на профилите. Да, директно. Разбих му профилите навсякъде. И какво видя? Видях снимки, видях чатове. Какви снимки? Еми, снимки с него, на него и други жени. О... Жени? Жени, да, защото тогава не беше една, нали? Той, той ми изневерил, ама ха, то не е с една. И тогава направо, Боже, Господи, се едно целият ми свят приключи. Аз така се почувствах. А сега, ако някой ми го направи, ще се смея, най-вероятно. Но тогава се едно целият ми свят приключи. Ти колко си била? 20-ти, Еми да, аз малка. Да. Малка, но аз бях свикнала много с този човек ние само няколко месеца сме били разделени и после започнахме веднага да живеем заедно. Mm. И не сме се разделяли. И като го хванах и просто директно му зададох въпроса. Едната сутрин ми дигна телефона, не си включва камерата и аз викам, включи си камерата, няма да си я включа. Ми викам, има ли някой до тебе? Не, няма да се включа сега, като се събуда. Не си включи камерата и аз директно започнах да му цитирам разни неща от чатовете. Той... Ти каква си? Директно започнах да каква му си? Ти каква Да, той се спече. Излагаме точно пет пъти и на шестия му казах, викам, ти, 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 ти не си на мезе за балама. След шестия път си призна и така се разделихме. Извини беше... ли ти си? Не. Това беше най-тъжното. Много съжаляваше после. И до ден не съжалява. Защото чувам от тук от там. А добре, имате ли някаква комуникация след тази раздява? Виждали ли сте се някъде? Да. И? Ами виждахме се даже беше говорено да се пробваме втори път, обаче... Имаше... Ли... Не знам Но... дали ти се е Аз имам един такъв човек, който като го видя и Абе, почва да чу върха. Мали направо почва да те обливат да, топли студени да вълни. Да, да, да. Е така, отгоре додолу да. до долу и, и, аз даже до ден днешен... ти си ходи до туалетната, обаче няма близко туалетна. Също Точно. То е. да. Точно. Ако щеш ми, вярвай, толкова време е минало, значи това се случи 2020. 2020 се случи. Смяташ, що до ден днешен аз като мина някъде и като минавам покрай някое място. Не се сещаш. Само за този човек се сещам. А са минали толкова, толкова години. Четири години вече, пет. Еми, не съм малко, но честно да ти кажа, не съм го запомнила с лошо. Аз а... много време бях ядосана. Ма бях много гневна. Направо, направо по едно време си викам Той е палячо, ала бала. <laughs> Обаче като пораснах, знаеш ли, простих му. Простих му и, и му благодаря наистина за всичко, което, което направи за мене, защото... А покани ли те на сватбата? Е, да му се не знае, не. Не Мен, ме покани. Вижто ми гаже, ме покани на салфата. Така, че... така че спокойно. И тя жена му ще го убие. Еми, аз след това не отида да ти кажа. Не отида, но. Еми, не, не, не отидох. Реших, че не е. Не, не е Неудобно. <сък> не <сък> <удачно. сък> е не удобно. <сък> не удобно. Не да е удобно. На Добре, щатите, ти си преживяла тинейджърството там, въпреки че ти си била в сериозна връзка. Разкажи ми сега за партитата там и партитата тук. Къде сме по-големи купонджи? Къде са по-големите купонджи? там? По-големите купунджии сме си ние. Тук Ей, чукай, чукай, чукай. Няма кой Де. да ни бие нас на маса. Аз М. това съм го казала. Там а, купунджиството има е една чашка, като усипат от този джангъл джус. Какво е джангъл джус? Майко, хващаш един огромен лиген. Без, без да преувеличавам. Огромен лиген. Вътре сипваш един литър уиски, един литър водка, един литър вино, един литър джин, един... Ама колкото ти е повече... нормал ли са? Какъв е мишмаш, бе? Така. Сипваш го това цялото и после сипваш като нектар, сок. Сипваш, примерно, нектар от, от, от праскова и примерно сок от череш. Ма наистина ли има водка, уиски, джин? Да, нектар? защото аз го подготвях с тях тогава. А, добре, ти си готвила, ти си мешала. Така, да. и това всичкото в този цели алиген и почваш после да режеш така за разкош портокал, ябълка а, и. Салат. А по салата. Да. Като на, на прасетата. Е така. И. Ходиш с едни е, такива чашки. Е така ходиш из черпак. А те се супа си праня. Така, ти, ти. с черпак. Това нещо, пиеш една чаша, и си тотален мъртвец. Аз се въргалях, повръщах, не знаех къде се намирам. Тогава добре, че беше той Георги, да си, да си ме така подпира човека, защото аз не знаех как А той да... ти е бил патерис, да. Той горкия, направил се и сплаши. Ами аз, той човека вече втора година в университета, аз първа, е, като не виждала. И като, като ме спираше до едни кофи да повръщам. Пък, тупа... ужас. Срамота. Да. Между другото, това с тия... мисля, че аз съм пила такова нещо, но това е пълна помия, бе. А, много е... Сега не може да ме накараш такова нещо да пина. Да. Сега? Е така по Е така лекичко. Кефче. Да, ти, а, аз се изнравя, защото не знаеш, че си менеджер на недвижими имоти. Оф, майка ме вкара в това бизнес. Да, майка ти с... всъщност, тя си има бизнес за имоти в ти е така? Да, тя, тя има бизнес за имоти. Имоти Купува, продава, дава под найем. Има си и фирма, която е а... Има ли такива фирми в България? Мейтнес, нещо, което примерно... Имаш ти фирма, имаш ти хора, които ходят да ти оправят водомери... Та... Като домоуправители. А, не, даже не, ами то е поддръжката. Е да е поддръжка, да. да. Ами има, и фирма за поддръжка и си има човек за всяко нещо. Примерно за водата, за електричеството. А то в Америка, за колкото знам, имаш един човек водопроводчик, един човек, който сменя кружки, да. един човек, който сменя брави и така. А, там е ужас. Всичко по-отделно направо. Не сме като тук. Ние тук сме в е, Тук можем от всичко. Тук, тук водопроводчикът да и може да ти, да ти развие тема за ядрена физика също. Да. Може да ти говори коя по-фолк певица е пуснала последна. На хит Абсолютно. сега и естествено кара се чука жената. Това е върха на сутринта. Това е върха да, на сутринта. Да, да, Чешката да. на торса. Да. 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 И, и тя от, от, от това нещо се занимава вече 20 години. И в един момент, айде, айде, научи го това, това ще е полезно, това ще е полезно. Три пъти вече а, ме кара да. и ме записва. Тя не само ме кара, тя ме записва да уча, защото там не е като тук да станеш брокер от днес за утре. Да, тук може другото. Знаеш кой става брокер, за съжаление? А, нощните феи. <сък> <сък> Всичките брокери току що спряха да гледат подкаст, разбираш. <сък> да. Не, не всички брокери са така. Не всички брокери <сък> са така. Няма... Не, слагаме всички брокери по топ знаменател. Но, факт, масово. А, знаеш ли какво забелязвам? Брокерите в момента са студенти, които нямат какво друго да правят. Ама то е нелепо аз ги виждам, то, е нелепо, не можеш ти да... Това е... Майка ми, примерно, сега, като си дойде всеки път в България и нея я е срам да говори по въпроса и по темата брокерство. И я е срам да казва, че е брокер. Тя... Тя, казва, аз избягвам. Защото тук е много лошо... То не... Е... Реномето на думата много е лошо. брокер е много зле, човек. Много зле. Аз съм се местила шест пъти в София. Да, Мога да взема олимпийски мадал ме по местене. Та, О, Съм имала доста близък сблъсък с брокери. За моят щастие съм попадала много добри. Но забелязах колегите около тях. Видя за какво и е да речи. Аз... Река не... Марица е плитка в сравнение с дълбоките води, в които влизате. Е, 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 кажеш. Да. Да, да, да. Аз нямам толкова опит, но като една истинска клюкарка, аз съм във Фейсбук гордо по всички групи. Да, слава да и групите. Аз и групите и да. хода, нали? От да. тъпотип. Вярваш ли ми, че понякога съм влизала в групи само за да чета смешни коментари? И се заливам в къщи. Аз се заливам. Значи, точно за брокерството попадам на една обява. И някакъв човек отдава апартамент под найем. И ако щеш ми вярвай, този апартамент прилича на зоологическа градина. Опаковки навсякъде там по масата, дрехи. И аз виждам този пост и съм. А, тук съм за коментарите. И цъкам. И започвам да чета. И отдолу. Приятел, поне да беше подредил и да беше изчистил. А той се а... снима квартирата неоправена. Леле, е така на Вили на Могили. И, и аз това го пращам на майка ми от там. ха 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 та, просто и аз нямам голямо наблюдение, но като виждам какво става, нали, нямам много личен опит. Директно да съм се сблъскала, но това, което виждаме и което чувам от приятели е меко казано Аз ще разглядах една обява. Между другото, остави гаража за 93 000 евро. Това, това го зарежи тотално. Е, е, това да. Попадам вчера на една обява, която пишеше следното нещо. <сък> <сък> Отдавам квартира под найем двустаен. 90 квадрата, 30 квадрата общи части. Моля! <сък> това е сериозно. Абсолютно сериозно <сък> обя. Това нормално ми е. е? <сък> е normalна, не. Питам. Е. Ти какво? Като си доведеш някой девойка войка, да е й вой, кажеш, по принцип ми е 90 квадрата апартамент и може да спиш в общите, в общите части. <рък> Нита, това, е, <рък> това е нелепо. Еми да, нелепо кажи сега за твоя oh. опит с недвижимите, недвижимите имоти. Сега, Am... примерно, ако моето студио е апартамент, как би го продала? Как би го продала? Да. Айто аз му слагам цена 150 000 евро. <рък> аз бих му сложила повече. Не, колко хора са седели на този бейба mm, Тук, как, какви думи, какви колко хора са... Колко звездни дупата има на този Не, на наистина, за повече би го продава. Ще кажеш защо. Ще? Защото в, в щатите е много... Тук, например, но архитектурата, интериорния дизайн и дори екстериорния са страхотни. Такива красоти правим тук, че просто... Факт. Много е красиво. Докато в щатите е много бейсик. Там е някакво... Ти разбираш и, че отиваш в град сигурно с над 100 000 къщи и те са всичките еднакви. Много рядко можеш да видиш нещо хубаво изпипано там. Mm -hmm. И от моя опит, където ходя по къщите толкова много, вляза ли, видали някъде много красиво направена къща, аз знам, че това не е американец. Няма шанс да е американец да си я е направи по този начин. Те са малко по-семпли, като че ли те обичат повече. Много, много. Те са като. Много са семпли. Нямат. Как да ти кажа? Те са като. Като конеска паци са малко. Има си някакви неща, които не виждат по-надалеч. И ще си знаят там американското квадратче и не излизат от него. Ами? Докато можеш да направиш такива красоти, ако имаш око, сега... Добре, да продай ми сега студиото. Опитай се. Аз да ти го продам на теб. Колко квадрата е? Да? Продай ми го, айде. Е, колко квадрата Ще говоря с монката, да дай някой лев да го купя. Ема тук за повече от... Не, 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 само до тук. Е... Няма нужда нататък, монката не го продава. А, а, на там не продаваш ли? Не продаваме. е долу тук. Жалко, много си скъп, ма дай не ще дигнем цената. Не, не цената. мога, не мога, е, не мога, не, има работа. Ема то е ексклюзивно, това си е ексклюзивно. Като... Добавка? Само, само, петък и събота, че тогава няма работа. Иначе е... през останалите дни ми трябва. Би го продала като един а... луксозен... Луксозно студио, по-скоро. С общи части? С общи части, ама Аз това първо е защото Исках да кажа, че общите части са повечко. Да, така е. Общите... <laughs> общите части са повечко, не, не знам точно как да го продам това в момента. И с опция за паркиране, за закупване на греш. Е, Имаш ли някоя забавна история, докато продаваш имоти в щатите? О, Боже, Господи. Освен, че красивите домове не са на американци. Срещу ли си те, някой и... българи, на които да продадеш там апартамент. Е, Те ходят при шефката. А, те ход при майка. Значи казвам ти умръзна ми, а всеки като на мен си позволяват примерно да ми крещат, да ми подвикват. И майка ми като дигна телефона и всичко живо мълчи. И аз мен ми писна в един момент, аз само така правя. За тебе. Те имат много респект, докато мене ме гледат като хихо -хакъв. Ти си по хахава така, водичка, да. Съм... Мене замезе зели, аз нямам много. те да за вулканка и те режат. Еми, то с. Та карикатура, ходеща където съм, ама... <сп underside> Кой би ме взема да сериозно? Абе, вземате на сериозно. Дени, имам нещо, което искам да ти дам. Защото вече един час се говорим много работи. Освен всъщност, после ще ти дам подаръки на Макарон БГ. Но... Сега ще ми дадеш нещо? Нещо ще ти дам друго, което съм сигурна, че където и да живееш в момента, където и да отидеш по света, ще ти напомня за твоя престой тук при мен. И съм сигурна, че ще ти създадем един готин спомен сега. Благодаря Аз ти, много, Монка. Аз такива неща. Така, Дени, заповядай. Това е една картина, е която съм сигурна, че ще краси, където и да си пак казвам. Където искаш, там го служи. Ако искаш, гаража го служи. Ама да ти е гостино заповядай. Ама Чуваш се коя снимка да ти сложа? Аз трябва да те прегърна. Не, после, моля те, имаме, после ще трябва да имаме работа. Така, имаме работа. Е, много да. ти благодаря. Дени, с този прекрасен твой лик излязох на Витушка и пита хората за теб. И в капита. Айде бе. Да, и в капита. И в капита. И в капита. И в капита. И много обича да пита. И в капита. И в капита. И в капита. И в капита. Днес на гости на бебе е една жена, която знае какво е да си един за друг. Една жена, която определено има воля. Една жена, която има майка за милиони. Денисон, какво мислят хората за теб? Сега ще проверим. Сега. Знаеш ли е коя е тази дама? Не. Не. А, никаква идея. никаква oh, идея. То пише Ивка, беби. Не, не, не. Но много ми е позната. И тая играше в, в, uh, в Игри на волята. Да, Игри на волята. Коя е? Елизабет. Не, Елизабет. не Елизабет. Дени. Денислава. Участваше в Игри на да, волята и, и в... Точно така. И в един за друг. Това е Дени от Игри на волята. Е, фенка е, е е в... много фенка. Тя. Много фенка. Да. Така ли? Сигурен ли си, че е в Игри на волята, а не е в Ергена? Не, не, в Игри на волята беше. Да. Дени, виждаш ли, има хора, които те обичат. И аз те обичам, ние те обичаме. Се, се обичам. Цялото Ивка Бейба студио те обича, защото в момента си там, иначе не. Поред вас, момчета, колко дни най-много може да издържи без храна? Може би три. Не знам. М, не знам. Сигурно ще се очуда. Три седмици най-много. <същи> Поне седмица. О, тя е много силна, тя е... Боец? Ще се справи, да, ще се справи. Ами, не знам, доста оцеля там. Така че месец. Месец без храна? Да. О, вау, добре. Ти колко мислиш, че може да издържи без храна? Две седмици. Две седмици. От два до три. Три. Четири. Шест. Еми, примерно, да кажем, че изглежда Славечка, значи не яде много. Добре, добра логика. И горе-долу. Три дена. Проклета е, сигурно, поне една седмица. <реклета> Проклета ли, изглежда? Да. Изглежда една такава мръсница. Mm. Палавница. То, палавница и мръсница едно и също ли? Не, За теб. Не, това са две различни да. неща. Защо ме бъркаш тогава? Да. А те както е? Гледате лоши или добри момчета харесва? Лоши по-скоро. По-скоро лоши. Искам и се да вярвам към добри. Еми по-скоро лоши. Лоши? Лоши, лоши. Ах така. Средно положение. Какво значи средно положение? Или е лош, или е добър, няма средно положение. Няма е, и сиви хора сега, няма че, само до черни и бели. Така прав си, не мога да, да, те, да те оспорвам тук. Виж сега, той до човека не е дали е лош или... Значи мога да е лош, ама да си ме привлича, нали се Да, би то понякога така се случва. Ти какво мислиш, лош или добро момчета харесва Денислава? Не знам. Предположи, да? Не я познавам. Ти ки като мен. Ти добър ли си? Според жената? Ами, според мен тя си пада по лошите момчета. А, обичам лошите момчета <сък> и то я стил. Еми, като я гледам, е примерно лоши. Лоши, 100% лоши. Лоши. Ми, ще кажа добрички. И аз добрички. Добре. <сък> Добре. <-ху>. Лоши. Браво. <сък> лоши. Точно така. Какво би казала на Денисова, ако беше тук? Ами, че е много готина, предполагам. Че е много готина. Денисова, заповядай, влез. Ела, Денисова. Денисова, няма я днес. Кажи ми какво би я питала, ако беше тук? Дали е харесал приключението в Игри на волята? Как беше в Игри на волята? мисля, много ли беше трудно? Ами, не знам какво бих я питала. Дали би повторила? Как Спасибо. издържа? Как издържа? Как издържа? Как с... издържа в тази мизерия там? Да, като цяло, как издържа цялата обстановка? трудно ли е нали, да, да е толкова известна, да, да има такъв външен вид? И как се справя подкоро скоро с момчетата, с тяхното внимание? Нещо е такова. Много ви благодаря, момичета. Денисала, Денисала, не знам дали харесваш лоши или добри момчета. Сега лично аз ще проверя. Има много други въпроси, които искам да ти задам, така че, колеги, обратно към вас. И се връщаме обратно с студиото. Така... Какво ще кажеш, а? Е, велика си. Това е ти... много хубава изненада преселява бонус за монката, Много е, го е монтирал, за първи път го гледам днес. От сърце ти благодаря, това да. е много голям жест. Много Оценивам се радвам, че ти хареса. Хората наистина те харесват, човек. Наистина, аз ти подбрах много хубава снимка. Аз, знаеш ли, ето това е, че аз, ако се бях светнал малко по -на време, че хората ме обичат, може би нямаше и хейта така да ми повлияе. Да, ето вече искам от тук нататък хейта да не ти повлиява. Сега ще ти задам въпрос, е, лоши или добри момчета харесват да ни те, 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 хората. <laughs> Масово. <laughs> Ли? познаха направо от всякъде. Явно много миличи. На мен всичко мили. <сък> Знаеш, като, като, ти видя една снимка и като ти зумна, началото пише лоши момчете. Да, вярно е. Знаеш <сък> Знаеш, аз и на добрички съм попадала... Ей, много ми скучно с тия хора. Ай, да бе. бе... Стига да е добре. Ти какво искаш? Да те пускат по влакчето. Ами, мене, честно да ти кажа, очевидно. Ти харесваш това, това ми е е okay. в старите, ги. А, да, очевидно е така, ако може да ме прави. Уи, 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 уи дарво, да, нагоре, ми, надолу. Ми някой дете кара ли нека те прави. <сък> <сък> не, не, знам какво трябва да ми се случи. Някак си, че да, да, го приема това. Добре, до това момче. хубаво, ама слушно момче, можеш ли да създадеш семейство. О, абсурд. Много трудно. Аз за това работя върху себе си. Аз да променя нещо, а не човека отстрани. Еми ти, лошите момчета, добри, можеш ли да ги направиш? Не, не можеш и това е много, много лошо. Ето, добре, ето, имаме хубав инсайт сега от този разговор. Добре, хубава... Ам... Равносметка, да не казвам инсайт. Хубава равносметка имаме момичета. Лошите момчета много трудно могат да бъдат променени, да. освен ако не са се наживели вече и не са решили, че има време за деца. Аз, знаеш ли, стигнала съм до извода, че всеки мъж може да се промени, кога само за една жена. Правила Майка. Бълната. Ти кажеш, Майко, му, аз правя. <сък> <сък> Добре. Ими, така да Добре, зададоха ти още един въпрос. Как се справяш с славата и с момчетата, които ти наливат и, да, и, и те хапят постоянно? Вече даже чувствам неприязъм, честно да ти кажа. Защо? Ами защото почва да става досадно вече в един момент. Малумният начин, по който се опитват да те заговарят и така нататък. И ти, ти като си прочел и продължаваш да четеш на ден по 100 такива, ти виждаш, че имаш чувството, че абсолютно всичките тези разполагат с една и съща мозъчна клетка. Е, една и съща мозъчна клетка. Те е добре, че не си я делят. То, това, е пак, това е още по-лошо. Но ти виждаш, то даже Ние не има някои хора по много тъп начин ти правят комплименти, то даже не мога да го нарека. Добре, кой е най-налепия комплимент, който си чувал за теб? Боже, аз не мога даже и да се сета в момента. Силу аз не мога трябва... да се сета за себе си. Имаш с... страхотни е? уши. Сериозно ли? Еми да, те съемно ще си правят пача. така <съща> звучи. И имаш страхотни уши. Да. И твоите не са лоши. Вау! Oh, е, такова странно нещо не, е, не Ето, се ми си, може да бъдете малко нали, по-креативни. За, за крака там, за... Е, краката вказа... са ти много дълги сега. Как ще ми дълги краката? Е, как, не, не за... Ходилата, извинявай. Какво ти е на ходилата? Нали знаеш, че има хора, които имат фотишка? Да. Да, да. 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 Просто. А, най Странното нещо, то не е комплимент, са ме карали да си изпращам гащите по еконт. Но що не поспи, иди. Какъв е проблемът с <сък> Не. Не знам. Ама мръсни, чисти как? Мръсни, мръсни и аз направо чета и е така. Ама след цикъл или. Не беше а... обозначено. Само мръсни. <сък> Може и да са мръсни от нещо. <сък> да не от цикъл. <сък> Ужасна простачка си. Знаеш, ще ужасно О, от какво? На това му казвам Кирчо Акалски. като се обади и тичаш. Аз му викам Серенгети. А, да. Колко дни най-много може да издържиш без храна? Виж как от Кирчо Акауски прескачам в темата за храната. Това е хубаво. Да, добър джумп е. Хората ще го оценят. Да, така е. Ами, не знам колко, може би месец мога да изкарам. Месец без храна? Мога да Абе ти, какво е. правиш, бе? Какво дадеш? А... Бях си намерил едно морско зеле. То растеше от... смисъл, мога да ям всичко общо взето. Яла съм сурови раци, сурови миди, растение, което... Сега, не казвам на 100%, че съм сигурен, че е било морско зеле. То изникваше <сък> от пясъка и аз реших, че се яде и просто си похапвах от него. Има вкус на зеле. Едно към едно. А сега били го хапнала? Еми, ако ми се наложи... Колеги, моля в вкарате морското, зеле. морското Монка... зеле. Къде е морското зеле? Подготвили ли сме тия no, на морето? Колко време издържава в игрен ворота без храна? Три седмици. Аз това казвам, че до месец мога да го изкарам, обаче после не знам. Три седмици. Как три седмици си изкарала без храна? Без mm -hmm. нищо? Еми, аз влязох 54 кг и вече бях станала 43. И ми висеше кожата навсякъде, защото нямаше нямах мускул вече. Не имах мускул, но просто бях като ш... скакалец, като штиглец. <съпълз> Тут... Никол ми беше разправила, че яла е <съпълз> някакъв а... мухлясъл портокал. Е Ей, добре, че ме подсети. М -м. Това е най-вкусният портокал, който бях яла тогава. Бе. Стига. Казвам ти, Мишо и Румен го носат от морето, защото само те ловяха рибите. Ох, рибите. Мидите. <съща> Вече. <съща> Аз съм на тема риби. И, и носят един портокал. Той беше толкова изгнил. Направо беше ужасен. И го обелихме. И той отвътре гнил, ама нали се, че той... Той беше и напоен с солена вода, защото те от водата са го извадили. Да, да, да. Леле, колко ми беше вкусно. Просто аз не мога да си представя в момента. По-гладна. Да ми... Била ли си някога през живота си? Не по-истрадала, по-гладна, по... по-психически по -по -по разклатена. Не съм се чувствала, но хубавото беше, че на това място имах цялото време на Земята да си преосмисля живота. Аз там взех решения, които после навънка директно. Цак -цак. Там си. Там си. И ти беше много чиста кожата. те забелязах. Да. Но, Никога не ми е била толкова много чиста. Кожа, чиста. Да. Заради фасинга. Точно така и заради. Да, топък и, то и слънце и. То пек. Пек и само морска солена вода, като се миеш с нея само. И, е, и имах... портокали от морето. Портокалите. Е, е, това е портокалова диета. Знаеш, аз се бях изплашила, защото ние хубаво ядяхме сурови раци, обаче аз не знаех. Аз после много след това разбрах, че рака е най-мръсното животно. И ако го ядеш, можеш да се разболееш много неща. Обаче ни откъде да знаем? Корема ти как е в момента? Еми, имам още проблеми. Не, не съм се възстановила и даже не мога и да ям... Кой беше първото нещо, което е хапна след като излезе? Помниш? Мале, отидох, отидох в Джанам в Сузопо. Една огромна чиния с баклави, кюнефета, млечни баклави. И направо така се налупках. Това беше велико. Това беше просто велико и да си знам, че е така си къткам и не се чувствам виновна. Даже. Не. Разбираш, вътре се чувствах виновна. Примерно, сега като ни хванаха на градината, се чувствах виновна. Че съм си покъткала малко там от доматите. Ти пахява един домат и вече се такава. Да, един за друг. Влезеш с едно момче, с което си имала двугодишна връзка в този период. Да, с Дани. Дани. Да, той ти подарява едното кученце. Той ми подарява Арчи. Арчи, да. да. Кажи сега за един за друг. Как човек влиза в реалити формат? Защото те след Игри на волята също те писаха и с Мартин, с Рълев. те си ми пописаха бая и с Мастагарко в храстите и какво ли, какво а ли а, не беше. те, беше. даже знаят и къде. Добре. Да, а много ти е интересно. Ти пък в знам... храстите може ли такова нещо да не са? Е, ми аде, аз от си какво да правя. Ти немай си къде. В храстите да. ми беше най-удобно. Може би, защото сме били на реката и той няма къде. Е, ми да. Та... Всички събирам. Да, и да. пръчки намирам в храстите. Um... Да. Кажи ми сега за този тип формати и този тип а, взаимоотношения, всъщност, защото игра на волята, аз лично не мога да се представя, че не аз съм яла три седмици, ще, ще, си мисля за мъже, честно ти казвам. Мене либирото ми ще е ударило дъното. Ти знаеш ли ти, <същи> ние сега смееме се, смееме се, но а, вътре никой от мъжете, защото сме сядали на една маса, докато вечеряме и сме си yeah. в игра на волята, Даже Мартин по едно време се базикаше, че она му работа е да работи. Защото because... никой, никой, Бял не събуждана, тиша... да. няма, няма. Да. И бяха седнали и си, и си го говорим това, но аз след това го разбрах, че при мъжете, вече ако останат някакъв по дълъг период, вътре тестостерона им просто е почти няма тестостерон, М -м. и те, нали, после всички отидохме, правихме си изследвания. Аз като си направих изследвания, моят тестостерон беше над небесата. Много интересно нещо. Яйчниците ми бяха станали ей такива. Просто беше под всякаква критика. В смисъл, то, тотален обрат. Mm -hmm. При мъжете няма тестостерон, на жените им хвърчи във въздух. Беше so, много над нормите. Е да е да оцелявате. Да. Да, да, и просто явно тъ... това цялото нещо... А може нещо... ли да правиш секс в такъв тип формат? Не само игрен валюта, един за друг. В един за друг прави ли секс? Е, да. То всички обаче ние, поне аз сега... Вие сте изпадали в някаква студентска тройка там? Всичките в а, стая? Не знаеш ли, понеже ние в стаите имахме едни камери и те бяха сложени така в един ъгъл на стаята и тая камера аз не знаех, че тя се върти непрекъснато. А ти какво си мислиш, че е статична? Да, разбираш да. и тя, обаче да, да, си ме да. следи. Но, аз хванах камерата преди тя мен да хване. Как я хвана? Абе, излизам от банята... И то пълна тишина. Нещо се случва, двойките са още по битки и хода с хавлията и по едно време чувам само... Бе, викам, какво стане тук? Когато се обръщам към камерата и правя две крачки напред, тя с мене. Права назад, тя пак с мене. Ах, викам вие, лисанки. Ах, <ръща> вие маймуни мръсни. Викам вие, такива Ай, сега сега... лисанки. И понеже аз сега... Какво ти кажа? Не, не съм си позволявал нито аз, нито Даниел да правим секс пред камерата или каквото и да е, било. Чакай сега. Със сигурност не си отишъл пред камерата, за да допише ръка и ще правя секс. А, имаше и такива аз... участници. Да, бе. Е, казвам ти сега. Имаше тогава такива участници. А те какво си скри просто добре заснето порно. Ми предполагам. Не, вероятно. Да. И в апаратната всеки просто. да се нагледа на е. тази красота. Нали? Но аз не смех даже да се преоблека, между другото, в стаята ходех в банята. Откъде да знам какво може стане, да стане? Дали няма и стапанчета? Откъде да знам че е И Аз ще го казвам отличен опит. Аз знае. А, не, не дей така. <сък> не дей така. <сък> да. <сък> да. А какво мислиш като цяло за секса в такъв тип формати? Редно ли е да се прави? А... Аз мятам, че е окей, стига да не, да не се злоупотребява с тази информация. Защото смятам, че това вече е лично. Ако се случва нещо, само че малко. Сега зависи в кой формат mm -hmm. В интерес на истината. Защото това ако е Биг Брадър, там. Е, там няма спасение, ще покажат 100%. Точно така. Yeah. Нали, сега там няма спасение. Формата си е скандален, знаем, че вкарват скандални хора. Това му е и горе-долу, и тематиката, и целта, и така нататък, но сега. В любовно реалити, такова за двойки като един за друг, към, не смятам, че е редно, защото за някои хора си е прекалено лично. А, в игри на волята, и ми, фокуса не ти е там. Защо ти е да го правиш? Аз съм сигурна, че ще събере рейтинг. Обедена съм. Ама. То секса, винаги събира рейтинг. Ама ще ти кажа, защо не е редно, според мен. А, всяко предаване си има аудитория. На игри на волята, аудиторията много голяма част от тях е деца. Са, малко ли много, извинявай, ама аз вече се паза какво поствам, къде е хода, какво правя деца непрекъснато. Ти трябва да бъдеш някакъв пример за тези деца. И някак си не искам да не искам да давам и да бъда лош пример и утре някоя майка да ме сочи да ми каже Та, деца, да. А, М -м -м. нали? И просто защото аудиторията ти е деца. А, не става въпрос само нали, за секс. Става въпрос и вътре, примерно, Поведението ти дори като участник. Има деца, които попиват, те искат да бъдат е, като то, теб. това е, че ти давайки те по телевизията, вече си пример. Точно така. Давайки те в социалните мрежи, и ти имайки социални мрежи, и бъдейки някакъв, като инфлуенсър дори. Да. Ти въздействаш на тая аудитория. Еми да, и то пак ти казвам, не става въпрос само за, нали за, за секс. Става въпрос, сега не мога да излезна и да псувам като кароцар. Нали, сега деца гледат утре, ще отидеш и каже да ти тит. И майка му ще пита откъде е, има го научи. Вънка пъгел няма. Вънка няма пъгели. Да, да, вярно е. Ди Макар, с... че в колата много често ми се случва. Аз там съм като ужас. Аз съм те чувала да обсъждаш в колата. Неприятна наистина. Страшна карусерка си. Благодаря. Да. Аз такива е обсъвни, каквито твоите в колата не съм чувала никога. Ей, сега, случило се един-два пъти. Да. Взела съм си бележка. С Даниел се запознавате в Седми клас. Как се случва така, че двама приятели стават двойка? Боже, ние се, ние се запознахме тогава съвсем случайно по тия детските компании, където, помниш ли, събирахме се по Моловете и ходим и нищо. Само и правиш някакви дати да. гели в Моловете. Да. Както аз сега им се смея на тях, мен ми е изключително смешно, защото и аз съм била там. Запознаваме се там, после той си имаше една дългогодишна приятелка и. От седми клас ли бе? той си имаше една приятелка. Да. Ми не, помна, не знам точно от кога са били заедно, но да. си бяха бая време. И те се разделиха нещо там и ние тук прибирам се аз в България и на кафе един път, втори път, трети път и така станаха нещата на шега. И аз за това предаване, ако щеш ми вярвай, абсолютно на базик, даже той не знаеше, че съм ни записала. Аз седях с сестра му в хола, беше първата пандемия, нищо не работи и тя си имаше един приятел в тогава и аз с брати. Викам, ей, тя, и аз и тя, в един Ей, да се пуснем за такова язик. Ти представяш ли си? На абсолютен базик стана. И той не искаше да влиза. Викам, ани, няма, ще се изложа, не искам. Абе, викам, дай. А ние вече имахме малко разклащане във връзката си. И аз му казах, вижте, Дай да влезем. Или ще ви оправи, или ще ви викам, раззали. Това или ще ни викам поправи, да, или да. тотално ще стане страшно. Сега ще кажа нещо, което никога никъде не съм казвала. Аз ще да влизам в един за друг в твой формат. И отказах. Защо? Защото се разделихме. Знаеш ли, ако си изправил на човек, формата да. е много хубав. Разкошен е, защото... Това е най-позитивното предаване. Много е позитивно. Ти да. не можеш да си представиш как сме се смяли вътре. Той то е един смях, то е много по-различно е. Да. Yeah. И цялото ти изживяване дори не, не е толкова стресиращо, колкото е, hey, не, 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 не на волята да. и така yeah. нататък. Те са на много висока летва вече. та, yeah. да, там е много хубаво и те хората дори не ми вярват. Било скучно. Ма как ще е скучно? То е толкова позитивно. Mm -hmm. Супер позитивно и... А вие вътре имахте малко зърфване. Ние двама го криехме. Ние от втората седмица почнахме да се джавкаме. Аз да, yeah, даже yeah, не Това знам... се разделихте? О, да, аз казах, тогава му казах, викам виж какво викам, давай да минава гала на кафе, и чао-чао! Защото чао", не, не мога повече. И... Тотално той беше против, тогава да се разделиме. Аз, обаче, бях си взела категорично решение. разделихме се, него му беше наистина много гадно. Аз тогава дори не се замислих, за което много съжалявам, защото дори не. Има си а, едно правило, което си следа в живота. Не прави това, което не искаш на теб да ти направят, нали? Mm -hmm. Може би не съм го направила по правилен начин. Обаче тогава не съм се замислила. И големи караници, и скандали, и купости. Но ти имаш една връзка, която приключва нормално, бе жена. <laughs> Чакай, за две секунди. Мимай не. Е стиви, Добре, пожелавам ти една връзка да приключи по нормален начин. Ох, една Боже. Е, една е не да имаш. Ама тощо е, че след като кажа край, защото в повечето пъти аз казвам край. И после ня някакви последствия от тях върху. Ти мене. колиш ти, байслиш? Аз м ще си намеря майстора, да знаеш. А, аз, знам, че си го намерила не, даже. Не съм си помислила за секунда, че няма в... да си го намери, то това е най-плашещото. Кажи ми, трябва ли двама човека, когато се обичат да са били приятели преди това? Аз знам, че си много близка Стоджеров. Да. Uh, знам, че имаш много мъже приятели. Обаче, uh, знаеш какво виждам? Много двойки, бъдейки двойки, те много дълги години преди това са били приятели. Какъв то е да. парадокс? Ай кажи ми. А, между другото, сега, като го каза това, ти знаеш ли, че с тази най-голямата ми любов, където бях толкова години, ние преди това бяхме приятели. И, гордо, в една компания се миткахме заедно. Да. И изведнъж стана. Така че това е много вярно, и аз смятам, че е важно преди това да сте били приятели, защото вие дори когато сте заедно, приятелството е много важно нещо в едни отношения. А възможно е все пак приятелството между мъж и жена да остане само приятелство. Без да. Я съм от твоето мнение. Не, за мен е такова. Такова нещо не е възможно. Защото Таково животно не съществува. Това защото... е някакъв страшен мит. Да, защото според, според мен да. винаги едната страна гори. Винаги едната страна изгаря. Дали ще мъже или жената... Винаги едната страна иска секс. Според мен аз съм имал приятели, които са ми наистина много близки и много, много ги обичам. Аз и до днес ще много ги обичам. Но съм задавал въпрос, един единствен въпрос. Би ли правил секс с мен? И до там е на този Знаеш въпрос. Как ме Знаеш как ме гледат? Няма да ти кажа, човек. Да. Да, в смисъл такъв, че е трудно е да запазиш добрия тон между мъжа и жената. Почти невъзможно. А стане ли нещо? Един я каже, О, не. дай той тук по не да взял. се позабавляваме. Ще ти се е да спиш с твой приятел? Не. И нарочно съм я пазила тази дистанция винаги. Защото знам, че аз в момента, в който ако направя тази крачка, аз прик... приключвам приятелството. А аз винаги съм държала на приятелството. И знам, че направя ли го това нещо, по-скоро ще си съсипя приятелството, mm -hmm. отколкото да го съ, самосъхраня. И И се пазя от това нещо. Сега, в крайна сметка, имаме ли формула за приятелство между мъж и жена? Според мен не съществува такава. Къде бе? Къде? Не, ми не. Не съществува. Според теб съществува ли? Ми. Не. Тотално не съществува. Буквално, който ми каже, о, ма никакви приятели сме. Сега. А Тоджаров ми е много близък, ама... Ще... Задавам въпрос на Туджаров. Задам. Сега. Туджаров, ако ти се отдаде възможност да спиш с Данислава, ще спиш с Данислава. Искам твой официален отговор отдолу. Нека и зрителите да ми <laughs> пишат все пак. Според мен дали... ще излъже. Да, да, ще излъже, разбира се. Дени, ми се струваш много властна жена. Според теб това привлича ли мъжете? Не. Привлича ли ги отблъсква? Според мен ги отблъсква. Що ги отблъсква? Що mm. властните жени отблъскват мъжете? Какво ги кара се чувстват? Те, те се чувстват един изтормозени около властни жени. Аз съм забелязала. Знаеш ли, аз не съм властна, по-скоро имам лошата черта да се тупам по гърдите, че мога да се оправя с всичко сама, което е абсолютен факт. Обаче това много отблъсква мъжете. Са, нагърбила съм се с турбите от фантастико, и той ми казва, дай да ти помогна, на аз ги нося. Ти не... казваш не. Е, да. Сега да, да извинявам. да му дадеш да бъде Еми, мъж. Трябва, Хубавата ми майка е, те, те така ме е научила. А, е, са Виолета минала. Еми, не, виж, тя е права, защото тя винаги ми е казвала, понеже тя нали, е разведена с баща ми. Mm -hmm. И винаги ми казва, ако нещо стане някой ден имаш дете, вика. И примерно мъжът ти те зареже. Вика, оста... вика, аз никога няма да те зарежа, но останеш сама, вика, какво правим? Вика, ти трябва знаеш как се оправяш. Yeah. Във всички ситуации. И според мен е, мож, Може, и да съм властна, ама аз да не съм го разбрала. Властничка си. А? Властна си. Мислиш ли? Арабе. Ей, Монка, властна жена ли ти изглежда? Властна да, е ли властна съм според ли теб? Ти изглежда? Не изглеждам, власт... на властна, не знам. си. <laughs> Ма защо така? Ей, погледни се. Тебе Ей... цялата ти... Енергията ми ли? Енергията ти е властна. А, не мисля. Да. да. Какво е нещо според теб, което най-много привлича мъжете към тебе? Всички казват, че съм страшна мръсница. Как, как стига до този извод, не, не ли? Ням. Била а, съм изглеждала на такава и аз казвам, а, само така ти се струва. Не си ли мръсница, извинявай? И е, сега. <сълт> <сълт> Няма да казвам. <сълт> сега, аз понеже прочетох доста клюки за тебе. С, тебе, с твоето има се свързва Мартин. Релев, а, Кристиан Кирилов, много други мъже. мъже. А, да, вярно е. Да те питам ли с кой от всичките е по-вероятно да създадеш семейство или да не те питам? <сíns> <сíns> Ти не ми остави избор. Релев, Кристиан Кирилов или Мартин? Еми, с тях те свържа аз. какво да направя? Защо само с тези три имена? Мистер, до там са се ограничили журналистите, в крайна сметка. Значи, много добре знаеш а, ситуацията с крестяни мнението ми. Даже няма да го коментирам. Аз, а, да, наистина не, не желая да го коментирам. Това ти е най-дългата връзка в живота. Да, аз по-дълга връзка не съм имала. Ти, ти не можеш да си представиш, че такава любов, такъв пожар. Много ми беше да се разделихме. Много страдах. Така страдах, че за 30 минути си събрах багажа. Не. Yeah. Така че... Та, не, не, това, това, е... Знаеш ли какво? Не съжалявам, ма се чуда с кой е къл тогава. Чуда се, наистина се чуда. Нима си нужда да го направиш. И какво ме направиш? Ма каква нужда бе, жена? А ти трябва да си някакъв идиот, за да го направиш. Очевидно аз съм... Не знам, нещо пак съм била някъде в джаза. Нямам обяснение. Това не би го направил, ако съм адекватна. Вие сега говорите ли с Кристиан? Не. Не си говорим с Кристиан. Ще не беше мислен, ли на едно събитие заедно сега? Той не се появи. И аз се чуда защо. Защото по принцип на това събитие той не конфигурираше бая време. И просто изведнъж го плокнаха там до моята снимка и аз е така. Вика, моля ви себе хора. Нали? Не съм го виждала, не знам какво става с него. Знам, че Една турба с глупости изговори по подкастите, а, не защото съм гледала, аз нямам време да го гледам. Кристианчу какво говори наляво-надясно. Говореше пълни небивалици, нека хората му вярват, аз всеки има право на мнение, но честно да ти кажа, аз освен при теб, след игрите, повече не можеш да ми чуеш думата с него, не съм си изказала никъде. Ами, звъняха от много места mm -hmm. и можех много да кажа по темата. Факта, значи, сама си вади извода той ходи насякъде и където може да отида да каже нещо, го казва. Мен ме канят, аз затварям телефона и казвам, не искам да коментирам по темата. Са кой е пълно ранения? Сама си отговори на въпроса, и нали? Все пак, с кой от тримата би да. се издава семейство? Трълев, Кристиан? Или Мартин? Е, стига са, какви са тия имена? Ми Хипотетично, ако ми на планетата съществуват трима и са те, не, Кристиан е абсурден. Няма как да стане с Кристиан. <сък> там е екс-фактор на десета. Екс-фактор на десета, Ралев, там абсурд. Няма как да стане също. Между другото, вярваш ли не, аз с всичките си бивши се разбирам, обаче е с тези двамата не. Не знам, що така стана. Аз, между другото, малко съм ти обидена. Защо? Защото след игрите те питах за релев и ти ма излага. А после, веднага след те Рълев беше и той каза, да, с ден имам нещо. Как можа да го направиш? Знаеш ли защо Как ти може... Ти? Аз там, това беше. <сък> Ей, Ивка ми се разсърди, пак релев е виновен. <сък> Добре. Рълев? Да. Рълев не ме излага, ти има излага. Ама знаеш ли защо ти излага? Защото ние имахме оговорка с релев. А Тъмън се бяхме жджавкали, не знам дали щяхме да се оправим, нямаше ли, но си бяхме обещали, че... А, защото беше, бяха вече тръгнали слухо, вече сме заедно. Е, вие пуснахте TikTok Live, в който той се чува как се прибира. Помниш ли? А, той нарочно го направи. А, а, да, бе, да. Не, той да нарочно си, да. го направи, защото се прибира и пак ли си на тия тиктоци? О, пак ли си, Той грам не ги харесва, тия неща. Грам. Да. И нарочно ми направи сечено и ми седи на Live на същия диван. Mm -hmm. От нас. И те хората го видяха и аз викам, човек са нарушили, ми прай сечо. Е, hey, да. Така да, бяхме се скарали тогава, но си бяхме обещали, че ще си запазим връзката до някакъв момент под прикритие. И после ще я афишираме. Е, hey, браво, ти каза не, той каза да. В очите му излъга. Hey, В очите ма му излъга. Ма той трябваше да лъже също. Ама издани работата. <laughs> Човека беше спечелил 100 000. Боли го, нали? Да. Абе... Добре, значи остана Мартин. С Мартин би създала семейство. Да, с него, ако са да. са трима останали, ако, ако... Етапа, ако не са само тия тримата, които ми ги даваш. Мартин Да. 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 Те са много други мъже, те сързат, но няма да ги повдигаме те, те, те... те, са много. Мати... Те, са много. Ма ти сериозна. Не, не, те страшна фурия ме направиха. Ма ти си фурия. Страшна фурия. Аз направо съм изключително. Ма ли е, не. не. По-скоро те мен мелят. Защо така се случва нещо? Що, що се тебе мелят? Не мога да ти кажа. какво им позволяваш да те мелят? Защ... как защо... ти? Ми, напоследък даже никак няма, не мога да определя, защото аз напоследък даже съм се отвратила. вярваш ли ми, че аз толкова много е лошо това нещо, което се случва с мен? Толкова ми е хубаво сама. Не. Че не искам да си помислям някой, да дойде, да ми влезне в живота и аз да трябва да почна да се съобразявам. Добре, чисто от физиологична Уш! нужда. Нямаш ли някаква физиологична нужда? Е, някаква. има. Е, Няма някаква. как. Да. Е, добре, Но... как успяваш да отоли Много хубав въпрос. Откъде пиеш вода? Не, мис. От там, откъдето и ти, то от една и съща чешма пие вода. Не, не го казвай. А, Саша... не в този смисъл. Чакай, че сега вече ни каже, че сме бъджаначки, а не сме. Не, пием от различни извори. Е, от различни извори, ама да, тя... Тът смисъл, да. Тя чешмата, чешмата нали? Аз това имах предвид, че чешмата е една. Добре, и съща. има един такъв наистина момент, в който човек решава, че трябва да бъде сам. Започва да бъде сам и самотата хем го изяжда, хем му харесва. Това е малко мазохизъм, някакъв див. Някакъв извъртен мазохизъм, който преминава границата на добрия тон. Да, аз сега, ако ти кажа, че съм много щастлива, че съм сама, ами, ще, ще те излъжа. Mm -hmm. В смисъл, м вечер се прибирам и ме, яде отвътре, че ми е... Няма кой да ме гушне. Разбираш, гадно ми е. Ми, тъпо ми. Е. Звъни звънни, ще гушна, Еми, айде, да, да му се не знае. Отварям Инстаграма, половината ми приятели вече с деца, сбодени, женът се, сватби, ау, и аз сама вкъщи на диванчето, е така, си скролвам човек. се. Много тъпо ми става честно. И то ми става тъпо, защото аз сега, ако ми дойде някой човек в живота, с който наистина мога да направя семейство, аз много ще се заражда. Искаш ли деца? Да, даже си поставих таван, че до 26 години ще бъда майка. Погледни ме къде съм на 26. Тук, на стола на бебе. Самотна. Ето. Аз ти. съм сигурна, че до края на другата година ще родиш. It... Абе, ти забелязвам ли си, има, има някакъв страшен закон. Хората имат някакви дълги връзки. Примерно 7, 8, 10 години. Така. Разделят се и до една година имат друга връзка с друг човек. Сватба, Май... дете. Как се случва това, бай? А, не знам. С някой си бях говорил по тази тема наскоро. С мен. С теб ли си го Да, с да с си говори. Точно. Да. Ами, аз направо смисъл много е странно. Наистина е много странно, но виждам, че и при много мои приятели се случва. Сватби, яло-бало, 7-8-10 години заедно. Нищо. М -м -м. Накрая се хващат някой друг и на третия месец. Вече. Да, как, как се случва това? Защо по експеративната процедура? Не е от страх със сигурност. Не бе, не от страх. Знаеш ли не какво, се случва? Според мен е просто ти си прекарал 7 години с този човек. Направили сте каквото сте направили, изградили сте, но няма я тая химия между вас. Няма. То е едно... Абе, просто... Виждаш го човека и си кликвате. Да, е, така, както, да, да, както си кликнах с тебе... О, Боже, Господи! Извиня. Ох, oh, не по този начин отново! Mm -hmm. Нали просто чисто енергийно! И някак си ти го виждаш, този човек и си казваш, това е толкова и усещаш, че е твой човек. Нали, има риск винаги да направиш грешка. Аз знаеше, че поне три пъти съм усещал, че това е мой човек. И знаеш какво, а -а. усещането ме хузга. А, ме хлъзга като гледа на напързал капате. Е, тебе не те е хузгаво. Ами, честно да ти кажа, аз след а, Георги, където имах много дълга връзка с него, аз с някой друг не съм се виждала. Да. А, да, родиш. Да. Имаш предвид. Да. Аз с никой не съм се виждала да родя, така че. Само с него се виждах и оттам нататък някак си. едно имах някаква бариера. И тая бариера и подсъзнанието ми подсказва, че това няма да го бъде. Просто кретам положението за момента да видя докъде ще издяна. Има такива, знаеш ли как ги наричам тия хора, които са временно, за временно ползване в живота ти? Те са като, представи си на магистралата да има дупка. Така, на магистралата има дупка. И те вместо да направят целият сегмент на магистралата, да го асфалтират на ново, те просто закърпват дупката. Има, има така наречените кръпки в живота. Да, да, да ама дънките на кръпки се ще се скъсат. Ще се скъсат, ще се износат. И дупката на магистралата при първия дъжд Фира. Аз честно да ти кажа, не знам дали изобщо има правилна формула за тези неща и защо така се случват. Може би си е до самото кликване и усещане а, между хората и, и химията между тях и енергията. Много е странно, но мен под ми никога не ме е излагал, когато ми е казал а, тук не бързай, май няма да е тоя. Нали? Аз давам шанс да видя. дали пак няма, аз да се покажа нещо. Какво да, да си смъщи, слушаме, сърцето или главата? според тебе? Кое е по-правилно? Мали, аз съм слушала сърцето. Рационалното или емоционалното? Рационалното. От емоционалното дадем, съм си патила зверски. Да, да има от рационалното, не ти треперят коленцата. А пък не е лошо да ти треперят коленцата от време на време. То е много хубаво, обаче, когато е взаимно. Ако като не е взаимно, е примерно само от едната страна. И ти колкото я се опитваш да даваш, ето примерно сега, аз Примерно ти казвам, да знам, че не е хубаво да му пиша на този човек, разделили сме се, обаче ме още ме бе. отвътре. Е, ми пиша. Пиша обаче... Добре, какво те дърпа да пишеш пак? Що Знаеш да ли защо? Секса ли те дърпа? Не. Емоцията, която ти дава, гушкането ли те дърпа? Какво те дърпа? Това да си кажа, че съм опитала и, и ако не е станало да си кажа, е, поне опитала. И колко пъти човек трябва да опитва, бедени? Знаеш колко пъти съм си казвала, защо продължаваш да опитваш да закърпваш нещо, което вече е разядено? Според мен е защото до някъде е навик. Ти си свикнал. И някак си не можеш да си представиш ежедневието без този човек или просто защото си свикнал. При мен много често се случва, докато е навик и докато е още прясно, много ми държи влага. Е навикът топли ли ти сърцето? И ми. Може много дълго, дълго да те държи. Ре, реално, може много дълго. Но... Добре, ако сметнем, че сърцето е мускул, навикът. Какво? Той се явява като мускул на трескави. Идва и изчезва. <съкъс> Идва изчезва. <съкъс> навикът е много страшно нещо и според мен Могу? много хора бъркат навика с, а, с любов. Аз ще кажа, че при мен е навик, защото аз от, от мен самата. Сега може да си права тук и при много хора да е любов, но при мен със сигурност е навик, защото аз и в живота си, аз не обичам да си сменям нещата. Това ме влудява. Колко пъти си смени колата в последните пет години? Oh. Mm -hmm. Това с колата, защото се прибрах тук и то стана джангър ти... мани. Но по принцип не, не си сменям и колата често и даже ми е е сега, ако трябва да смена телефон телефона човек, ми мен ми е, кофти ми е. Аз много се привързвам към всичко, обаче ми е навик. И в момента, в който ми мине, направо мога да не се сета за тебе повече, че си жив. Това е много лошо. И Това така, имам да. чувството, че не знам, от близнаците ли е... От близнаците. Много е лошо, но просто... И знаеш ли, аз имам навика да давам много пъти шансове и да поставям винаги човека от среща пред мен, да, да обърна целият свят за него да давам шансове, търпя, търпя, търпя и всеки път се заричам и всеки път продължавам да давам шансове, но идва един момент, в който казвам Фира. край и този край знае, че е сигурен, защото станеш ли ми безразличен Нищо не може да ме върне. Това си апатичен към някой, е много по-страшно от това да го мразиш. Да. Но ми се е случвало да затворя вратата и в момент, в който се затворя вратата, да... то човек да е мъртъв за мен. А? И хора на, на църква и ми се е случвало, не знам дали ти се е на тебе, в момента, който запаля свещичка долу за починалите хора, се сещам и за въпросния човек, който вече е мъртъв за мен, който е страшно. Попивали са ме тръпки. Айде пак ти. Попивали са ме Такова не ми се случва. Смятай за какъв, за какво безразличие става въпрос. Наистина, аз знам, че жив е жив и че е добре и че всичко е наред, но апатичността, според мен, побърква хората. Безразличието е много страшно нещо. Отвратително е и наистина аз доста дълго време ми трябваше да, да свикна с това, че просто за секунди някой ми става безразличен. Което наистина е страшно. По-страшно страшно е По -страшно от това да изпитваш неприязан към някого. Факт, аз стигнали там, дори да не е човек, който е бил с мен, дори и приятел. Почнаш ли да си ми безразличен, смятай, че си до тук и повече не се връщам назад. Изобщо. Тъгнете някой в коментарите, който ви е безразличен. Някой би. <сък> има двойки, които се гонят цял живот, не знам ли се забелязвам. Има такива, които са котка мишка, Томи Джери, постоянно идем ми дойде, ми иди ми дойде, що така се случва според тебе? На какво се дължи тази постоянна гонитба? Те са на маратон. Те, те наистина има такива хора, кои... знаеш ли, има много приятели такива. Аз съм се опитвала да говоря многократно с тях, да разбера защо се случва така. Много. Нито едната, нито другата страна може да ми даде адекватно обяснение. Защото аз не съм така. В смисъл, пак казвам, ще се заричам, ще се заричам, заричам, но в момента в който затворя вратата, това е. И повече няма да се седа за тебе. М -м -м. И някак си ми е много странно хората, които се гонат. Аз не го разбирам. За мен това е мъка. Това е мазохизъм. Изтезание. Защото те... Това е инфизиция. Да. Как можете да си, защото те тези хора не спират да се нараняват взаимно ти, какво положително вадиш от това да се гоните като котка и мишка освен нерви и главоболие? Те съната мосват един друг. И, според, е, според тебе, да. защо така се случва? Аз нямам обяснение. Според мен, е защото хората обичат да ги боли от време на време. И мисля, че всъщност това, което изпитват при токсичната връзка, бърка с любов. Да. А любовта трябва да е много лесно нещо. Любовта трябва да е като масло на филийка. Там, Наистина. да, права си нещата, трябва да. много леко да върват. И всичко а -а. да си се случва. Хората бъркат трудностите в живота с трудностите, които са в токсичните взаимоотношения. Да, нормално е да имаш трудности в живота, кой няма? То всеки има. Еми, Ама, да. Да. Ама любовта, ако е те щипна по буската, пък не, дай ще ти дам другата буска, дай да те набия сега. Малко е, такова Еми... Да, ма, има и че и при нас е по-трудно. Защо? Еми, нас не ни знаят, ние. Абе, остави на нас. Що, бе, е... Какво значи нас знаят? не знаят? Е... Днес си знаят утре не. Не, така. Е... Не, не, имам че ни е по-трудно от, от, от всички страни. То е по-трудно и за нас, по-трудно и за другата страна. Разбираш ли? Защото аз, примерно, сега мен това не ми прави услуга, че ме знаят. Аз съм мъже, които крия. Аз и в момента имам мъже, които, крик, как казах, се едно имам цял отбор. Ти би ли си афиширала връзка? Не. Никога? Н не, не, не казвам никога, защото... Това е не, не казвам никога, защото в някакъв момент най-вероятно, вече когато имам сериозен човек до мен, няма как да не афиширам връзка. Да. Но се са ме засичали някъде. Mm. Mm, засечка е ставала. Също ме засичаме някъде с някакви хора. Нормално е сега. Ти, ти пък не можеш да се затвори от вас да не виждаш. Е, Или пък да ходиш само на пикници в говедарци. Не става. <сък> не, не Вижте, става, да те не... дори да не са те засекли с конкретен човек, и те си пак ще говорят. То си личи, да. Е, сега. Не, не на тези неща. <сък> да, нека сега да направим една равносметка сметка на това, което казахме до сега. Токсичните връзки не са връзки. Не, аз съм много против тях. Ей, а... Колко пъти си била в токсична връзка? Защото сега в момента също си, според мен. Ага, не дей така, сега не съм във връзка. Не дей, може. Молись... Нищо да е добре взаимоотношения. <съкък> не дей така да ми... <съкък> не са токсични и не знам какви са. Как Та имаш ли нещо в момента? Извор. Имаш извор. Ти има един извор. Не, не мога да разбера. Кога тече вода, кога не тече вода, не знам какво ще. е да Приливи и отливи. Е така, е. последните, между другото, няколко години всичките ми отношения са на приливи и отливи, се едно зависят от луната. Точно така е. Да. М, да. И на мен, последните ми отношения... никъде нищо. Аз не мога да. Не, наистина, не мога да си извада нищо положително. Какво мислиш за жените, които имат връзка с сериозно вързани мъже. С женени мъже. Защо? О, мадри, имам те избират, Защо те избират да се втора цигулка? Защо са на награди? Не тръгвайте. За мен там е тръгнал с идеята да не бъде точно така, ами да си правиме кеф от време на време. Ама в един момент кеф вече, като е продължителен няколко месеца, не може... няма човек на света, Мъж ли е било, жена ли е било, сега зависи кой, кой на кое е любовник или любовница. Няма силна смъртта. Си а да знаеш, кое е най извратено Кой? Има женени мъже, които си имат любовница и се ревнуват любовницата от другите играчета. Да, това е... много често се случва. Това е супер извратено. Еми, извратено и аз не го разбирам, защото аз, нали ти казвам, имам приятелки, които са в тази ситуация в момента. Поздрави! Да, поздрави. Не го разбирам. Аз им казах: Аз не съм ли единствена за мъжа. Но няма как да стане. Аз, примерно, не мога да си представя да бъда любовница. Била ли си някога? Не, защото това за мен е абсолютно да нямам никакво с тебе уважение. Никакво. Аз съм била любовница. Е, и хубаво ли? Ми, не изпитвах нищо сериозно към човека. Ама за дълго ли си била? Или за... Не бе, месец бе. Ей, това е кратко, са има да. хора, които са вече... Ти знаеш, че има хора, които как беше, жени се, трети път любовниците му същица. <съща> Това е истинската любов. <съща> Знаеш ли аз. Просто. <съща> Пак ти казвам, не прави нещо, което не искаш на теб да ти го направиш. Да, да, да съгласен Но... съм. Била съм малка, била съм неопитна. Да. Но е мъж, защото има много жени, както има много жени, така има и много мъже, защото много мъже също са любовници. Какво си мислиш? Факт. Даже не знам кой е Малко ми е. Еми, малко е тук везната, май ще се приравни 50-50. на Малко 50. ми е 50-50, нали? -50, <сък> мъжете не са любовници, но има много мъже и жени, които са любовници и на Коледа и на Великден са сами. И аз не знам как един човек избира любовта на живота му, нещо, което го кара да грее, да бъде с друг човек на тези светли празници. Не знам, наистина. Ами аз също не мога да си го обясня. Задов... Добре, ти били си го причинила в, а... в момент... дългосрочен план по принцип? Разбира се. Не, разбира се, за мен там има нещо друго, може би някаква друга, финансова някаква подкрепа, дали не казвам, че може винаги да е това. Да, може да, да, да. другата се, страна и да се е влюбила. И да не искаш да го пуснеш този човек. Ама това за мен, аз да, да си лягам. Някак си като знам. Да, че... да, идва, да идва при теб, uh, примерно за по два часа и после да кажем, и жена ми ме вика. И да си маха халката, като и да. Плите. А, така. А. И да ми се появява и примерно да. Аз знам, че те са на почивка. И аз знам, че в това време не мога да звъна. И какво? Аз да чакам един път седмицата да те чуя и да. Не, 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 не. Това, това да свира последна дупка на кавала няма как да се случи. Mm -hmm. Много ми. обидно ми е на мен. Нали, сега друго е, ако аз мъж и ходи и хойка, защото за мен няма мъже, които да не изневеряват. И според мен няма такива. Такива няма, който вярва в любовта и розовия свят с отцата, да забравиш. Аз затова съм си направила розово студиото, за да не. Ми да ти кажа, много е приятно. За не да да вярвам на. <сът> за да не вярвам на мъжете. Аз а, не така. познавам мъж, който да не е изневерял. Аз също. Единствено, моите двамата само не изневеряват, ама те са. Това са два. <сът> да викам А. Да. а. а. Да, аз изобщо не вярвам на това, но за мен е важно. Той да се прибира вкъщи, при мен, при децата, при семейството си и аз да не го хващам. Много е важно. И да Тома, не повтаря. А, да не повтаря. Викаш по-добре много да не повтаря. Не, не, не трябва да повтаря, защото започне да повтаря, значи там има Думва нещо. Се, да. Почва това да вече да не е. One тук... А, така. и да повтаря, значи много страшно положението и ще трябва. Така че не. Пред... Ти се ще хвърляш. Прави си, какво си правиш, прибираш се вкъщи, да знам, че си. Добре, според теб, хипотетично, ако имаш мъж. По-добре ли е да си викне проститутка да изчуква и да си ходи? Или е по-добре да си има любовница, която да си знаеш, че е тя. А не е по-добре проститутка да я викне, да си плати, да си прави каквото си прави и да си ходи. Защото знам, че там няма чувства. Там mm -hmm. не може да не може То да това е, закачи. това е ревността. Според теб, кое се ли мъж, ден? това да си палава ли, това да си мръсница ли, да може да готвиш ли, да можеш да огледаш в очите ли, да му казваш да добре ли, да му родиш деца ли, кое, кое ли имаш? За мен много мъже, и те не си го признават дори, защото виждам как си хойкат женени мъже, те и на мен се пробват, но няма да стане, защото ми е малко, нали съм, знам, че жена ти е някъде там, не, абсурд, както и да е. Според мен те а, не си го признават, но те много уважават факта, че Особено ако са издигнали някъде вече, mm -hmm. на някакво ниво. Mm -hmm. Те много уважават факта, че тази жена е започнала от нулата. от нулата с тях и гради империята. Това нещо, което е изградено, е благодарение на тази жена, която е била през цялото време до теб. Тя ти е била опора, подкрепа, всичко е било този човек до теб през годините. И според мен, много мъже не искат да си го признаят, и вече отделно започваш нали, и деца, и така нататък тези неща са по-малко, как да кажа, по-малък фактор да за тази причина да се задържат при една жена, но според мен е, това нещо, което... Пътят, е преми... са извървяли да. заедно, изглеждат, че, ги, че ги държи. Да. Може би, да. И, и си... със сигурност го оценяват това много, но няма да си го признаят, защото мъжете, не са с голямо его. Абе, някои жени са с голямо его. Да, факт. Напоследък това, което аз забелязвам, че жените са станали доста егоцентрични. Много. Аз това не знам вече, то няма правилна формула. Няма замисли, правилна формула. Нито ни же. Аз не подкрепям нито, нито заставам на страната на жените, нито на мъжете. Аз съм неутрална, защото то е малко, както каза ти, 50-50 е положението. Кои мъже са по-привлекателни за теб конкретно? Отраканите или вздуханите? Е, отраканите, естествено. Да, ти си харесваш мачовци. Аз си харесвам яко... пък тихите и... води. Котио. Да, е? да ти кажа... Не се ли му отиха вода? Ами, мен не мога да ме изненада, защото знаеш ли какво е? Аз като погледна един мъж имам чувството, че неговата аура му издава всичко. В смисъл, имам такъв, имам предвид, че мога да ги определя тия хора. Някак си имам някакво предчувствие и се се оказвам така права. А има ли си някой мъже, който супер много такива? Супер як, мачо, готин, стигате до легото с него и се оказва абсолютно дърво, дъп. Ал, да. Много е тъжно. Mm. Това колко е тъжно, защото става много сконфузна ситуация после. Да. Yeah. И ти не знаеш как... Е почва по да сега ти си отгоре, пък след това вика ми, не, не е мога така болима. Мани, ти да. Yeah. как станеш да се обличеш и... Да се тръгнеш. ли ти се да по време на сексуален контакт? Не ме ми се случва. Ау. Много неприятно. Ама, Ащо си да. е разочарована или? Не, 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 защото аз викам човек, то това е два часа и половина, това е инквизиция, то не Аз не съм отишла на пилатес. Аз съм отишла... Не, не е ли така смисъл? от не става, това два часа абсурно. Да, не, не е само това, ама те... Ама беше ли хубаво поне? И колкото и да хубаво, да и два часа стига. Ема има такива дет, нали знаеш как се хвалят 4-5 часа, аз такова... Ма сега, аз да не съм на секс-маратон, бе. Да ходи на олимпиадата по секс. Тока като токато цяло, между другото, това два часа е бати изкуката, в смисъл, аз не мога аз да ги Аз трябва да си отворя кама сутрин пред мен и да почне да, казвам, ето сега искам тази поза, тази поза, тази поза. Да се спираш. Да се, инспирирам от Ама не, не може. смисъл, мъже не е чак толкова яко. Ето, кажи не, не, не е Ти обичаш ли два часа? Не, то, то даже... Не абсурдно е. То е затурмозяващо, почва да ти става, чак, да... почва да ти дразни. В един момент си кажеш, what the fuck? <laughs> what the fuck? What the fuck, не, не, Аз мисля, че трябва да забраним със закон сексуалния контакт на два часа. Да, съгласна съм. Тук съм, тук съм съгласна. Референдум. Отно... Попитахме той... човека. Втори вече. Значи, ние въведохме с теб ще, ще въведем някакви страшни промени в закона. Чаче ма много ми беше на гости и обърках закона и конституцията, Ау, и направо ме изядах опасно. Затова за променяме конституцията. Ето. Ето. Айде да се поправим, че. Да, да. Ама май и... пак го обърках. Добре, а, искаме да, все да пак ще има промени. Да, ще има промени. Ще има промени, ще има промени. Драги зрители. А, добре, а, олекваме ли според теб ние жените, когато стигнем до реглото на първа среща? Абсолютно. Абсолютно олекваме, ма на секундата и той мъж си казва Ха, в кърпа ми е вързана, тя ще ме е толкова лесна. И той спира даже и да ти обръща внимание, да гони. Да, да, не има интересно. Не изобщо. А на коя среща е нормално да стигнем до леглото? И няколко пъти, помаг, няколко пъти, може би, сега зависи колко често се виждате. Вие ако се виждате цяла седмица, всеки ден, то все в края на седмицата все нещо ще стане. <р Jedi> нали? Еми да. Осебано, ако се харесвате, сега не може от понеделник, вторник, среда, четвъртък, петък. Да. А, а бе, бе, пета, шеста среща. То зависи и как върви. Аз с моите гаджета се виждам през три месеца, ако чакам до пета, шеста среща. Верно ли? Ще до година. Ми кога аз ги държа. Не, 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 аз до трета, четвърта. Да. Е, до добре. -та, е, тара, добре. Да. Не, защото това е абсурдно. Аз при мои приятелки съм го виждала, идват и реват. А, ма той ме... Е, какво направи? Ми с него. Еми, човек не очаква и нещо по-различно. Еми, да. Не, мъжете, колкото повече им блягаш, толкова си по-интересна. Са, не да се правиш на интересна там от голямото добро утро. Да, да те щипкат и ти да кажеш, а аз стоят, това, Ама за първи път ми женските номерца. Ех, да. как се издавам. Е Ей, мъже, изключете подкаст. Моля Мъжете, се, които с... са заинтересовани от жени. От жени. съм? От Дени. Мъжете, които са заинтересовани от Дени, нека да изключат този подкаст. Сега, да, не, си издаваш. Дейте, издаваш си. А, Добре, аз по принцип за една приятелка говориш. Как една жена може да манипулира един О, oh, по всякакъв начин. Mm. Ние сме много коварни животни. Аз знаеш какво съм правила, между другото, като има някакъв скандал, знаеш какво правя? Много долно от моя страна. Какво? Събличам се. Според тебе, э, истинската любов, къде може да съществува? В големия град или в малкото населено място? Според мен, в малкото населено място. Там Какво няма... Излиза? На село има истинска любов, в големия град не. Ами да, защото на село няма толкова изкушения, колкото се разхождат тук в големия град. Тук са на всеки... И там роду. има изкушения. А пък и в по-малките по населени места, като че ли не си позволяват много да стигат до легото, защото там има един български лав, аз много го обичам, изпикаш се от единия край на селото, пътича от другия. Про... Да. Така че там ще се разбере. Да, да, те там по-се пазят точно и заради Паса тези се, неща. Да. Но някак си, знаеш ли, имах една двойка, дали не бяха Елизабет и ще те изложа, им да. помня имената на хората. Няма никакво значение. Да. А, имах една двойка на подкаста, като до Тези хора предпочитаха да се живеят в малкото градче, където няма много хора и не искат примерно да чуват за големи градове. Но, знаеш ли само по енергията им усети колко са различни? Еми, огромна има разлика хора. има от хората, които живеят в големите градове, и някак си ние сме по-разкрепостенички тук. Не, май да. Ние... Май, не сме, сме, май Сега извиняваш, ти, излезна до магазина. Какво? Ми, пет сигурно пича мога да видя за там. А на село, кой ще ме види? Баба, а на ти педа. Да, се. Е, баба, ти, пена, ще ме поздрави! Дежа ще ти че парясница. Е, ще, да, е разбираш парясница. ли? Тук просто е много, много е кофтище защото и да излезнеш, защото просто. Много из... е различно. Тук Но... е много различно. Дани, има една рубрика от а, нашите oh, yeah. приятели от Веран Азур, Между другото. Oh, yeah. която се казва: изпитваш ли? Аз вече <laughs> така изпитвам вина, че се оплетах езика. Изпитваш ли вина? И в тази прекрасна котия имаме въпроси. Oh които и аз не знам какви са. И аз и ти ще изтеглим по три. Айде. Много са се палави. Сериозно ли? Много са палави въпросите. Аз съм ги мислила, но не знам какво ще изтеглим. Ама като знам какво съм измислила вътре. Браво, Ивке. Така. Е, такава да е цялата ти сега. работа. Подухай. Подухай. Айде тегли. Сега не трябва да гледам, нали? Не, ми то няма и да видиш нищо конкретно. Аз съм глади е ако ти я харесва ли ти. Чакай, Видях да. аз на една да стори. Давай, ти си тегли. Едно. А, тук. Не, не, едно по едно ги тегли. Ти пък веднага, все по-много. Е, Ай, не чакай, ще щех. Аз обичам от всичко по-много. Давай, давай, давай. Чути. Така, О, Господи, правил ли си мръсна на бившият? Да, не. Еми, мръсно е да разбия на някои всичките му профили, да му хора. Правила. правила съм, между другото, не само и съм клела за жалост и ми се получавало. Да, от тогава спрях. Никога повече. Еми, не, от... много трябва да ме ядоса някой. Но, Мам, добре, ще внимаваме ние да, не трябва да ме ядосаме сега. Ема, аз кълна да ноч се спукат гумите, примерно. Е, типък. Типък сега. <laughs> добре, моят въпрос е. Тройка. Два мъже или две жени. Две жени? Много на тъгъдък. Да, ти много бързо отговори на този въпрос. Как? те питам ли аз за тройка, два мъже или две жени? Аз като цяло не съм фенка на група, които изпълнени. аз не съм фенка. Не, така че... Айде. Ама ако трябва да избирам, по-добре две жени. Се подсилваме да си позаспим. Да, права си. Ай, човече, тук. Я да видим. Това е котия по стайни. Давай ти си. ти. Секс на плажа или в планината? Е, на плажа? То сега ми е и лятно. Е, така <съпи> е. Хайде, на море, ми се. Ей, чуваш ли, момче? <съпи> <съпи> Хубави въпроси ми се падат на мен, но дай да видим наивка. Не знам дали искам да отговарям тук. Що? Значи си правила нещо подобно? <съпи> Ах, как се разкайва Кой сега. Кой е най-странният ролплей, който си имала някой? <съпи> С един динозавър. Не Какво? Пите. Не, не, не ме пите повече. С един динозавър. Ивке, как динозавър, бе? Не, не, слушай Мар... Ще въпрос, давай, тегли. тегли. Тегли, На здраве. На здраве. А, Ама пак трябва да пия сега. Еми, който бърза, повтаря. Айде се. Е, жена. а, а да обаче въпрос. държа някой ден да ми разкажеш за динозавъра. Ще ти разкажа след малко даже. Хайде <към> да видим, а, Чакай, я да изтегля още един. А, два са. Лява. Лява ли? Лява. Айде. Айде. Така. То е въпрос колко е сгънат, май ще е много гаден. А не, не съм ги урязала как трябва. Да. <съква> <съква> Правил ли си секс по чат? Не. Ара бе. Не съм наистина, защото съм аз, аз съм много против тия неща. Секс по чат? Аз веднъж ми беше малко налепо. И, и си викам, и... сега ще забраменая ли от буквите? А? <съква> <laughs> не, аз съм против, да. защото просто не вярвам на хората а, снимки, чат и всичко. Аз просто не вярвам и затова не пиша и не пращам нищо. Mm -hmm. Ако искаш нещо а, друго, ела и ме виж, но по чат нищо. По чат mm -hmm. ще има само добър вечер, лека вечер. Нали знаеш 15-минутното правило? Ей, да. Мъжете губят интерес след 15 минути. Так? В повечето случаи. По чат така, че да. Моя въпрос е, правил ли си... <laughs> Секс с приятел. Ами аз... Искаш ли аз да отговоря вместо теб? Че аз май го чух преди малко. А... Да. Я да те питам тогава, що си... Не, не, не му питай нищо. Ама останахте ли си приятели? Да, не, не му питай нищо. Върште. Okay. Благодарим на Верано Азори на прекрасните въпроси, които са ни подготвили. Определено ни е фюжън тук. Аз съм на втора чаша вино. Живота е страхотен. Животът е повече от страхотен. Ма чакай ти какво? Тръгна да ги навиваш се едно с късмет и забаница. Те Та, така Ам... изглеждат. Ами да. Гордо така изглеждат. Що? Трябва да ги хвърля ли просто? по Хвърли ги? Много обичам, като взема нещо, да го върна на мястото му, защото аз не обичам да не ми връщат нещата. Това не е дължат. интересно, че не обичаш да спиш с жени мъже, защото по принцип те жените мъже ги вземаш и после ги връщаш на място им. Така. <laughs> така че... О, не, не мога да се... Абсурд. Да се асоциираш с това. Ами не, за какво там да свира втора дупка на кавала и да го чувам дъжд на вятър и да го виждам само когато мога и да ми кажа, айде, чао, стим при жена си. О, айде, не благодаря. Така. Или си е мое. Или, или... общо. Или на никой. <сък> Добре, имаме още една рубрика, която се казва Всяка снимка си има история. uh ти е подготвил три снимки. Мога. Oh, Чакай, вода. Переселя гоба. Какво става? Колко време става от остал? То не може, хопи, айде. Ето е фирно време. Излизаме в реклами. Колеги. Та, мога ти е подготвил три снимки, които и аз не ги знам, какви са. Оле, мадре. Благодаря ти. Така, сега. Аз да съм видим. Excited. Къде си ми ги пратил? Вай, Добре. Оп. Първата снимка е тази. Знаеш ли за какво се сещам, като я видях сега? Оле. Аз съм на кон. Old spice. Ето, заповядай. И си снимка... ги скровай, надясно. Да. Това беше много хубав ден. Къде си тук? В, в щатите и се намираме на. Как се казваше? А. Нещо за А беше. Той е един такъв остров, в който живеят само богаташи, там много богаташи, а ние отидохме да си яздим кончета на плажа и да ги разхождаме. Нормална петък вечер, както се казва. Да. да, и отидохме аз, майка ми, Леля ми и Чичо ми, който се вижда тук, виждам аз отзад yeah. на снимката с шапката и се разходихме. Беше много хубаво. Аз до сега не бях яздила конче на плажа. Какво мислиш за язването на коне? <към> ами, ако Мен лично ме успокоява, аз обичам да я закоме. Аз се почувствах тогава малко гузно, честно. Що? О, сега не познавам хората, нали? Бизнесът е. Ти това изкарваш пари на това животно, аз съм голяма закривница на животните. Обожавам животни и просто мразя, когато се гаврят с животните. И да ти кажа честно, тогава не ми беше много приятно, защото. Идваме ние, яздиме ги, след това е другата група, след това е другата група, след това е другата група. Това си е експлоатация на животински труд. Абсолютно. И се почувствах кофти. И от тогава да ти кажа честно, нито, нито ще язда, нито нещо. Даже отидохме в Тайланд. Слънчетата, да, в Тайланд ждуто, слончетата, да, слончетата в да. Са по същия начин. Имаше... за това им... не се качих на слънче. Имаше за яздане, имаше за хранене и за къпане. Mm -hmm. И ние избрахме да ги къпаме и да ги храним. И аз казах, аз няма да язда това животно. Uh, в Тайланд има и. Mm. До там не стигнах, не желая да стигам. Където ходиш и се снимаш с тигрите и с. Uh... Да, да, да. Ами там няма как да ме накажеш да стъпа. Аз съм много против тези неща. Сот това е просто, те мъчат животните страшно много. Та и тук малко така. След този случай не съм се качвала на никакви животни да ги язда. Mm -hmm. И... Какво да ти кажа? Н много страхотни животинки са и просто ми е жал. Иначе много хубав ден. <сък> нали? Да ли да следващата снимка? <кък> О, Боже. Yeah. Тук съм Арчи, още е бебе. О, oh, Боже. Къде си тук? Тук съм на Панчарево. <кък> да. Да, и бях изкарала. Тогава имах един гей приятел. Така. И аз бях хванала ние пак с Даниел нещо. Още бяхме заедно тук, даже с Даниел. Ама къде се джавкаме, къде mm -hmm. е ужас направил. И аз бях отишла с този моя приятел гей да разхождаме кучето в Панчарево. Леле, сега като я гледам тази снимка, просто ми става лошо. Защо? Като се разделихме с Даниел и той понеже и той е щаткал, и той е луд. И нали, той ми подари кучето. Така. Той ми беше толкова песен, че сложих края на това нещо, че ох, сигурно ще ми се разсърди, че го споделям това нещо. Искаше си кучето обратно? И аз казах, няма да ти го дам. Ще ти го поедя, но няма да ти го дам. Аз, аз просто не си виждах живота без това животно. Ай, да, ти Да, обаче ние и двамата го гледахме. А вие сте едно дете. Да. И като казах няма, и той нашия да, така ме нареждаше. М -м -м. И аз казвам няма, ти го дам. Той ви каже, ще го взема. И аз казвам няма, ти го дам. Та, това куче за мен е много специално, защото аз съм се крила от Даниел, между другото. Бягала съм от него и съм се. Той е много изчаткал от човека. Е много от. Mm -hmm. в, в добрия смисъл го казвам, естествено. Не е в лошия, но е много от. И ако му падне предето, може да направи страшни глупости. И аз тогава се бях наплашила много от него и се крих. Та <към> да не ме намери и даже тогава работех като офис менеджер в Овча Купел. И завънна на шефа ми и му казвам, викам, има проблеми, викам с моето гадже, викам, трябва да ме пускаш да идвам с кучето на работа. В противен случай не пускам. И елата, види, сте ни слава. Всяка сутрин с паничките, с леглата, судьолат... мога, прошу, с оделата. Просто с Да, като и не го пусках, не го оставях само това куче и за секунда. Все какво прави? Сега е с другото куче вкъщи. <сък> и точно. Пред... А ти ли ги постригаш? Ами да, аз си ги оправя. Аз никога не са ходили на груминг. За хората, които не знаят, между другото, Дарин се занимава вече с груминг. Кажи сега салона, ако стана с него. Този салон, след като ми минат тук едни... къде е важни, къде е, не знам колко са важни ангажименти, но съм ги поела, mm -hmm. а, ще разберете скоро и изненаде. Ще ме поканиш. Ще ни поканиш ли? Ние също сме хора. Задължително. Даже може да те пострижи тебе. Да, ами не. Монката ще, ще, дам да го пострижа. Няма никакъв проблем. А ако имаш... <laughs> е, а, вижте, ако имате домашни любимци, да ги водите при мен. Да, имам, имам. Едно-две момченци. момченца. Ти, ти знаеш ли аз, докато карах, <laughs> докато карах курса, че не очаквах, но а, хората си постригват и зайците. Аз такова не бях виждала. Бе, оправям аз кучето и е по едно време водат нещо, водат нещо бяло. Ма то е такова. И аз викам тия хора, гледам, това котка ли е, кой е? И ние няколко колешки на масата. И аз правям кучето и е, по едно време гледам ни уши. И се обръщам, викам... Абе, какви са тия стопани да си подстригват зайка, бе, човек? И те, ами много кос ми пуска. <ira> Хората зайците си подстригват. Аз. А, между другото, трябваше да си тръгна в този ден. Супер тъпо ми стана, защото не видях този заек на какво е заприличал. Той сигурно е заприличал на... Горки, по си на космонавт. една подстрижка на заек? Тръгнах си по Си си представи като някакъв гол космонавт. Защото... Тук това ще му е. Това ще му е. Каската ли? Как... скафандра. му е тук, някакви антени и голото му тяло. Аз направо останах изумена тия хора. Значи, Колко е... ще На На заек. О, аз сред Ей, отдавна не съм те виждала да плачеш на подкаст. така. Ами, а не, не знам. Забравих да питам колежките на другия ден. Просто, ти не знаеш какви случаи. Значи аз взех този бързия курс. Добре, че не останах там 2 три месеца, че кой знае на какво ще да се нагледам. Идва едно куче. Боже, то като магаре, разбираш ли? А... От те големите териери. Ама огромен. И те я вика, че му правиме прическа. А ма си мисля, че трябва да се подстрижи и да се оформи. По едно време, това куче, те си изкараха едни зелени пастели. Защото има и пастели, има и буй. Панкар. Аз имам клип, че още хора. Пънк прическа и аз. Е, така, то горкото. <laughs> раз, то, с един огромен зелен гребен. И аз казвам, бе, на тия хора стопаните. И тя моята колешка, Да, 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 вика, такива рока джиза. <laughs> Няма слуш от галена. Yeah. И толкова ще от галена, какво ще му по грим? <laughs> и да Ще му не, не, ти <съкъл> как панкар. Панкар. Не, Имам... не може, ти се... искам после да видя видеото. Направо ще не го пратиш, да Ш... мога да го сложим. Ще ти го покажа това видео, кучето, като панкар с една зелена боя и то горкото така гледа. <съкъл> и на мене ми е толкова смешно. Викам, боже, е викам горки, а, а Ти не, викам, не. не си попаднал на родители. <съкъл> <съкъл> не, не, просто... Просто... <съкъл> Аз такива случаи съм имала. Имаше един страхотен... Не, не мога. Вие просто ще припадате. Добре. Кокер. Един кокер. Страхотен кокер. Е, захарине, захарине. Така го посрещат салона. И аз викам, бе, викам хора като това прякор. Викам, защото така? Викам, говорите на А то прилича на, на ангелчето. Няма нищо общо с захарин. Е, Захарина, Захарине. и по едно време се обръща колешката и викам, той ще казва Захари, бе. <coughs> Я сега му кажеш, кръстиш кучето Захария, то е с такава миловидна физиономия, то не върви да му кажеш Захари. викам, леле, господи, майко, мила. Та, как никога не би си кръстил кучето? Захари. Аз такива скандални. как не бих се украсил? Мичо. Аз знам, на много неща не бих го кръстила. Наистина, много са имената, които никога не бих си ползвала върху кучето. Аз не мога да се сета сега за толкова много безумни имена. Но има хора, които са с човешки имена. Виктор, Ангел. Е, що бе? Кучето Ангел. Ачо. Е, Ачка. Ела тук. Аз съм фенка на по-такия странни имена. Примерно, съжалявам, че не си кръстих сега второто куче Мочи. Мочи? Да. Че Мочи? И какво ще му е? Мочи. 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 Да Мо... си къцкате. Да си къцкаме за да. Мочи. Ох, му. не му, че ме разсмя. Виж третата снимка, моля. Така, после третата. О, третата. Yeah. Yes. Yeah, да, да, Къде си тук, бе? Mm. Коя си от двете? <laughs> да, не мога да позна. Е, тая е лудата, къде прави така? А това е волейбол. Да, да тук съм в Штатите. Това, това даже е боже. Или не ми беше последната година? Да. Мисля, че тук бях отслабнала около 30 и нещо килограма. А ти удари себе. Не, не, аз бях много дебела и. Колко дебела си? И 80 и нещо килограма Або, бях. А ти какво ще права Папках. Ама като ти казвам, папках. А, чакай се, какво си папка, е, че 80 кг. Много жена. То това никой почти не го знае. Аз... Имаше зар... снимки от тогава. Боже, трябва да се разтърсвам. Ама имаш ли си буски? Какви буски? Аз съм като този облак. Е, така съм. Като пълнолуния, разбираш ли? Огромна. Като... Ох, добре, М как само толкова не? Ами, пак това моят човек ми помогна тогава. Георги. Моята голяма любов тогава ми... вие заедно бяхте като беше? Да. А той те обича от това. А! Той те то обича от това, да. Обичаше ме много и ми помогна да отслабна смисъл път. После... Чакай сега, ти тогава правиш ли любов вече mm. или не? Да, тогава mm. вече да. Но аз много ядях човек. Не е нормално да седа и да опляскам един килограм еминеми. Защото те пакетите са е там. Аз сядам и на едно гледане на филм е така. Как е на кило, Е така и... А после? После нищо продължавам да ям. И ужас. И аз си помислих, че... Колко шме... най-много е си яла наведнъж? Mm -mm два големи шоколада на милка. Наведнъж два сандвича от тук ги няма, те се казват Джимми uh, Джонс. Да. Обаче ти караме такива сандвичи, разбираш ли? Да. И две чини с картофи. Добре, после колко време ходи до тоалетната, ме интересува? А пред мен не ме е срамо от това, ама аз и по принцип имам проблеми с това нещо. Там не, ме, не, се, отпи... не се разписвам. Често. Не се разписваш често? Да. В има голям проблем. Аз се бях сплашил, защото аз знам, че по принцип често не ходя. Защото не колко? Е... Каква е честотата ти на посещаване на па, един път в седмицата. Ако е... Ара бе. Да, да, зле Аз това се чудя как изглеждам така. Не знам да, се как изглеждаш. Аз знам къде отива това нещо. <сък> Мозък да кажеш, да имам, не е много. <сък> Тук нещо, окей, okay. ще го не... добре изглежда. Ма къде отива тази много ми. Не ми слава. Ужас. <laughs> Леле, човек. Чакай, сега ти е един път, ама сигурно като хората. Бе, понякога като зайците. Разбираш ли? Праз, праз, две, три, да радонки я <laughs> Не, виж, сега хората много ги е срамно да говорят за тези неща. Те нащата, си човешки. Не, ме, ме, не, ме не. Не е, е странно. Ама... Като ми кажеш. Казат... Аз хол на два е на един път. И моето не но, но, но. е много. А, имам приятелки, като съм свали са. са за закуска и вечеря се разписват задължителни. Двете нули. Да. Две нули. Да. Двете нули. Да. При мен но, не но, но, е. Аз имам е. проблеми и. Аз а добре, трябва да го правя а, този проблем. Добре, сега ще задам един въпрос. След като толкова рядко ходиш до туалетната, позволява ли си да практикуваш нетрадиционен секс? Еми, то е едното е свързано Това е страшно. <сък> Това е страшно, защото аз имам приятели с такива истории от там. <сък> че. Какви истории? Че. Тукафони от се служиха. Няма проблеми. Ими. Нали знаеш, като тия по улицата, където са, как се казват? Бездомници. Не, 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 не. А. Те големите, където приличат на едни големи кранове и ако горит нещо, това е така. Разбираш ли? <laughs> Такава вода бушува от него. А, да. Та за такива изстрели ти говоря. <laughs> Та за това не трябва да се възикаме много сте неща. Ти Трябва да се бъзика, защото ще опрае яйцето на дупето буквално. Разкажи ми се пак за снимката. Тук, да, дай да се върнем на темата. Та тук ми е последната година и тук бях свалила най-много килограми. Около 30 и нещо. Ай, много. да. Бях свалила много. И... А бе, за воля какво мислиш в момента? Вижте, не момичета станаха, стигнаха много надалеч. Ами... Ние имаме в момента европейски шампионки. Добре, 16 сме, годишни. До 16 или ма... до, до 18 годишни или колко то повечето ни надежди виж, в женския отбор в момента и в национал има девойки, които са на по 17-18 години. М -м. Просто. Аз между другото и аз играех а, волейбол така два ли? години, но поради високия ми ръст приключих. <сълт> аз бях либеро. Ето, ти да. другата ниска аз позиция. Аз обирах топките. Аз разпределител ти либеро. Да? Да, да, да. Добре, имаме е Блиц. Уу. Готова ли си? След Блица можем да ми зададеш един въпрос. Наистина? Да. Ох. Ти някога гледал ли си им подказва? Да, гледала съм как да не съм. Кой? Ама, е, с Станислав съм гледала. С Бачорски. Е, не, не. Добре. Их, висок или нисък? О, висок. Пътуване по работа или с половинката? Е, пътуване с половинката. Секс. 15 минути или час и половина? 15 минути. Кое най-много те привлича в един мъж? Бицепса, портфела или ушите? Бицепса. Лека атлетика или волейбол? Лека атлетика. Как ме? Яд, пей. Нищо. Догоди. Един за друг или игри на волята? О, игри на волята. Задължително. Туджаров или Надеочо? О, шут. Oh, Туджаров, какво да го правя? Чаога или рап? О. А не мога ли да кажа и двете? Не. О. Е, чао, гайде. Штатите или България? България. Димо Алексиев или Ралица? Ралица. Аз като една жена да подкрепа женската аудитория задължително. Аз обожавам Ралица. Боже, страхотна е. Аз дори обожавам Ралица. Обичам и Димо, но ралица ми е някакси си по-на сърце. Ако щеш ми вярвай, най-вероятно всичките пъти съм чули по микрофоните. Като отидем на съвет, аз ставам като, като хипнотизирана. Ще... Аз забравям защо съм в предаване. Защото само поглеждам ралица и си викам... Боже, Спомни ли как... са жена някой? Не. тя е много хрисаш. красива. Много е красива. Е, не, тя е красива като някак си да и поддържавам. Много е много да, красива. Като, и... като пример ти е, да. Като пример ми е, а, като човек, като характер и някак си Ралица е изключителен професионалист. Изключителен. А, и човек, ако я познава, разкошна е. Много е добричка. Поздрави на Ралица. Имаш ли Рали, въпрос поздрави. към мен? М? Имаш ли <сълт> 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 Имаш ли въпрос към мен? Аз пък не си помислих Чакай сега. Еми, ако ми беше гледала цяла подкаст до края, можеше да знаеш, че винаги моите гости ми задават въпроси. Е, ма сега ще ти задам на бърза. Стигате сега. И е, как ме. Чакай да видя как... какво ще е... подари от Макарон БГ. Стой сега да ви. Аз колко време имам си помисля за въпроса? Еми, чакай да ти прочета какво ще, по ще получиш. Така, ще се запознаеш с гръбливите птици. Премиум представление с Мишилов и Орел. Е, е. Виж какво готино? Ма това е много готино. Да, подарявам ти този вълчер от нашите приятели от Макарон Беге, между другото. Ако се чуеш какво да подариш на бившото ти гаже, защото знам, че си в близки отношения с бившото ти гаже. Извинявай, с кой? А, ами, пиш виж какво. Ето ти, вълчер на Макарон Беге, да си го използваш с който искаш. Ако искаш и може да се възползваш от промокода ми. Ивка 10. За 10% от стъпка. Много е готино това. Го Много ползваш. С кеф. Ще, ще си го ползвам с най-голям кеф. Да, заповядай сега. Помисли ли за въпрос? А, чакай да ти подари още нещо. Да, Виж помисли. колко време ти давам за да може да, да си помислиш. Е... Искам да ти подаря и една а, естествена бутилка от Варяно Азур Фьюжн. по вино, което със сигурност ще си пиеш с кеф охладено някъде на морето да си го пиеш. Ей, С Шаш, някой че някой готин... до вечера ще обърна няколко чаши. Добре, може. Да. Напрегнато ми е. Напрегнато ти е. Да, да. те отпусна ми. Ето. Не. <сък> <сък> така. И? Благодаря ти. Няма за какво. Ами, айде ще ти... би ли дигнала сватба? Маткава... Ма аз дигнах. Е, не такава сватба. Такава е истинска сватба. <сък> е, имах един въпрос. <сък> Може ли още един? Добре, да е, айде, нали, и си те обичам. Айде, тър, за сватбата и, и, да ми кажеш колко деца искаш. Колко би имала? Тя ме пита двете неща, дето... А? Е, много е хубавичко. Ами... Никога не каза никога, защото винаги като кажа никога, ми се случват нещата след това, затова няма да кажа никога, но като цяло не съм фенка на сватбите, дай ни. Сериозно? не съм фенка на сватбите и не мисля, че любовта е договор. Естествено, обичам да на сватби. Много е приятно. На какви сватби съм била? Нали? На какви сватби съм била? Много готини, но сама за себе си не съм много сигурна дали бих искала да има сватба. А относно децата, наскоро се случи нещо в живота ми, което ме накара да се преобърна мислите и да искам дете. Да. Не, сериозно ли? Да. Ние последния път, когато си говорихме, ти беше на друга вълна. Да, наистина. Ето, Монката ще потвърди. Аз не съм казвала, че е това е първият път, в който казвам, че всъщност искам дете. Едно. Едно а? Стига, бир. достатъчно. Моля ти се. Ти представяш си две такива като мен? Не. Ама две наведнъж е много приятно. А, а стига, моля да, ти се. Роди родители знаци, бе. Аз ти пожелавам... Аз на те Аз на те три. Е, как не те е колко Четири за всеки случай. Пепел ти на език, аз да не ти приличам на крава. Четири, крава. И така, скъпи приятели, благодаря ви, че бяхте с нас цели 4 часа. Това беше живо предаване по пол от новата година. Дарислава ни беше на гости. Чакай, че аз <laughs> от двете ръца не мога да си поема въздух. Дени, за мен винаги е чест да си поговорим. Наистина, човек. Съвсем сериозно ти го казвам. И аз съвсем сериозно. Те, покъ... те познавам и че те поканих. Каня Виолета официално да бъде тук на стола. Мисля, че за момката беше много приятно. Оставам всички социални мрежи на Дарислава долу в описанието. Ако искаш и ти да си готин, да си нагъсан, да имаш мотивация за работа, ми абонирай се. Може ли само да ти благодаря? Естествено, благодаря ми. И това yeah. е твоята камера. пожелание нещо на хората. Добре. Първо искам ти благодаря, че ме покани. И за мен беше чест да седа на този стол. Най-накрая и аз да се доредя. Не, по-добочета. Е, по-добочета. А, много приятно ми мина разговора. Аз не на мен. се почувствах, сякаш съм на подкаст, а след едно сме излезнали на кафе. Е, е, да. На повинце. На повино сме, да. да. Ами искам да пожелая на всички абонати и не абонати на Ивка да сте живи и здрави най-вече, да не спирате, да се усмихвате, да гледате на живота ведро, да грабите от него с пълни шепи и това е, няма какво друго. Обичайте живота и живота ще ви обича и вас. И не забравяйте, че ако е облачно, е хубаво да си вземате чадър. Ако нямате чадър, стойте си вкъщи. Чао! та О,